Здравейте, приятели! Започваме днешния епизод на Контракоментар. Малко по-дълъг ще бъде, въоръжете се с търпение. Двама души събеседници по две актуални теми, разбира се. Първата е неприятната и трагична, разбира се, има загинали, удавени от наводненията, които се случиха по най-южната част от Черноморието ни. Калин Вельов, музикант, човек, който също така е изкушен от политиката, а освен това той се връща буквално, може би часове, няма да сбъркам, ако кажа, преди този унищожителен порой да се случи. Той е бил там в региона. През 2014 година е участвал като доброволец в едни други подобни наводнения, пак горе-долу в този регион по Българското Черноморие. С него ще поговорим принципно за това какво се случи и неговата оценка на събитията, причини, последици, какво може да се направи, какво би трябвало да се направи, за да се избегнат подобни или да се смекчат по-скоро последиците от подобни бедствия в бъдеще. Между другото, ще отворя една скоба. Струва ми се, че това, което се случва покрай тези наводнения, е показателно за това, че България не може да избяга от общото развитие на нещата. Наводнения се случват не само в България, знаем и в Гърция, преди това пък имаше опустошителни пожари. Тоест, само да се вгледаме в човешката причина, лошо управление, лошо стопанисване на така, възможностите за отводняване, дерета пълни със строителни материали и прочее, задължително е това, разбира се, и трябва да сме критични към начина, по който се управляват на местно ниво такива критични региони в България, рискови региони в България. Но също така, глобално, нещата така стоят. Случват се наводнения, случват се урагани, случват се пожари, случват се природни бедствия, уви. И те костват човешки живот, човешки жертви. Колкото по-добре се управляват регионите, в които има повишен риск от подобни бедствия, разбира се, това означава, че негативните последици могат да бъдат сериозно ограничени и контролирани. Вероятно и за това ще поговорим с Калин. Вторият събеседник тази вечер е доцент, експерт по национална сигурност Милен Иванов. С него ще поговорим за героите с прякори. Ще поговорим за шпионажа, за контршпионажа, за службите, за нуждата от реформи в службите, но това ще стане във втората част на днешния епизод. Аз ценя вашето време, знам, че то е ценно и за вас. Започваме буквално след минута. Вижте рекламния спот на моите приятели и рекламодатели от Културния център Г8, място за художествено европейско независимо кино. В момента съвсем скоро там ще протече, даже мисля, че вече е започнал, кинофестивала ОКО, филми за Украина, документални фирми, филми за Украина. Таня Станева, също редовен събеседник в Контракоментар, е организатор на този фестивал. Разгледайте програмата на Културния център Г8, изберете си някой филм от тяхната и фестивална, а и регулярна програма и може да прекарате 2 часа в приятна атмосфера, гледайки някой хубав документален или художествен филм. Ето ги Г8 и веднага след това започваме разговора с първия гост тази вечер, Калин Вельов. Това бяха Г8, ето го и първият събеседник в Контракоментар и ваш гост тази вечер, Калин Вельов. Здравей! Чуваме се, нали? Здрасти! Благодаря ти за това, че прие поканата за този разговор. Именно като човек, който е потърпевш и през 2014, а сега, доколкото разбирам от твоя разказ, буквално часове или ден, може би, преди този порой, който се случи в Южното ни Черноморие, ти си тръгваш оттам на място. И въпреки, че искам и с теб, като разговаряме, да поставяме акцента върху културата, правенето на култура и потреблението на култура, а и ролята на политиката в
този процес на правене и потребление на култура, но за това ще отделим време в друг епизод на Контракоментар със сигурност. Сигурен съм, че ще имаме поводи и скоро, и по принцип. Трагичен е това бедствие, нали? Има и трагични измерения. Няколко души са загинали, безследно изчезнали, т.е. има и жертви. Дано не стават повече. Какво се случи? Ти си тръгваш оттам буквално кратко, бързо, кратко време преди да започне този порой. Какво се случи, да? Сега, за мен се случи нещо, което беше сравнително предвидимо. За много хора е голяма изненада. Аз от петък съм на морето. Също исках да закрия сезона на караваната с дъщеря ми и племеницата, с които обикновено прекараме там. Отивайки в петък, аз вече следях прогнозата и знаех, че във вторник ще има изключително силен вятър, който ме устройва много за сърф и аз го дебна постоянно. Гледам, имам приложения на телефона си, които едното е сърфиско, другите две са просто за време, но винаги сравнявам и на трите приложения какво се случва. И трите приложения показаха, че във вторник ще има много силен вятър и много силен и продължителен дъжд. Това става въпрос за Созопол и Градина, но обикновено каквото се случва от юг на Бургас важи до Резово, горе-долу, с малки изменения. Така че аз се наблюдавах и знаех, че това нещо ще е така. Обаче в събота видях промяна в прогнозата, че захапва и от понеделник. Т.е. понеделник вече почва влошаване на времето, измества с един ден повече. И продължава и към сряда, което вече означава, че фронта се разтегля в 3 дена. На мене почна да ми свети лампичката и много бързо взех решение, че още в понеделник започвам сутринта рано да събирам лагера, което обикновено в къмпингарските ни среди означава 12 часа, защото... Минимум, да. Целият, да, минимум 12 часа с много работа. Докато прибереш форцела, докато измиеш всичко, докато подредиш тенти, хамаци, мивка, кухня, ток, вода, маркучи. Това нещо адски много работа. Но аз в понеделник го захапах сутринта и до 7 вечерта бях поприключил, като през цялото време всичко се случваше в облаци. Към 4 се добят, 5 започнаха гръмотевици от юг. Но не заваля. Това за мен беше много ясен знак какво горе-долу предстои и даже се очудвам и съм благодарен, че не започна още в понеделник по-рано, каквито ясни сигнали имаше. Сега факт е, че аз съм претърпял преди 10 години такова корабокрушение, така да се каже. Бяхме на Смокиня 2-3 каравани приятелски, аз на голяма палатка с бивак и всъщност се разположихме на къмпинга точно в устието на суха река, така, по същия начин, по който всъщност на Арапя това нещо се случи тези дни. Това са всъщност едни долини, устиета на евентуална река, която при силен дъжд се превръща в потоки в река, а в нормално време е една суха такава местност, която много добре те залъгва, че можеш да разположиш там каравана или палатка, като понякога ти не знаеш, че си на такова място, както беше моят случай с Мокиня, но понякога хората много добре знаят, че се разполагат на място, което може да се превърне в река. И към момента има такива места на почти всеки къмпинг, които някои от тях са засипани, за да се отворят 2-3 места за каравани, защото за така... Всеки концесионер или собственик на такива места, това означава приход от още 3-4 каравани. Така че те се засипват и някои хора, които се наместват на такова място, не знаят, че това може да се превърне при река в един силен дъжд. Видим ли на прогнозата дъжд, който е обозначен, а по тези прогнози винаги го обозначават, продължава дълго време и е с много литражи,
Това означава, че може да се случи подобно нещо. На Смокиня по същия начин в 11 вечерта тогава, 2014 година, имаше. Това беше едно много силно. Това, как да мисля, че кажа. това са снимки точно от това време. Ти ги беше публикувал. Аз Да, показах една, точно ето е така. тази. Да, точно така. Това беше лято с три наводнения. Първото наводнение беше, ако не се лъжа, началото на юни, което аз го пропуснах. Второто наводнение беше това, което виждате. И третото наводнение беше септември месец, когато на градина плуваха с каяци, имаше снимки с каяци, с сърфове в самия къмпинг градина. Ченгенескене пороя отнесе пак майка и дъщеря с кола, загинаха тогава на рибарското селище до Бургас. Имаше пак смъртни случаи, трагични инциденти. Тогава си спомням, че си в 11 часа, когато си легнахме, започнаха гръмотевици с много силен дъжд. И аз все пак като така планинар и природолюбител винаги се застраховам и дебна. Паркирах тогава, си спомням, паркирах колата с ремаркето точно до палатката. Дебнах цяла нощ и в 4-5 сутринта чух как дъжда пада в вода, а не на пясъка, пада в вода и плющи, което означава, че вече се почва натрупване на водна маса и започва завиняване. Тогава започнах да спасявам лагера и до 9 сутринта това, което виждате, беше вече река и минаваше през каравани, през палатки, започна да ги отнася към морето, започнахме да ги вадиме една по една с джипове, помогнаха ни хора, ние помагахме на всички. Повтори се това нещо, което сега се случи, но в по-малък мащаб, защото сега определено ги изненадал много по-неприятно, дошло е изведнъж. Тук има нещо обаче, аз самия ползвам едно такова приложение, просто за да знам какво е времето, AccuWeather. Доста добро приложение, наистина дава по часове, прогнозните литраж на валежите, доста прецизни са мои приятели също, които са екстремни спортисти, примерно сноубордисти и какво ли не, нали? Те ползват такива приложения, за да знаят кога и какъв сняг ще вали. Тоест, може да се разчита на приложение, като не знам ти дали ползваш AccuWeather, но то е сравнително добро. Но това, което чувам от теб, тези екстремни спортове, сърфа е в някаква степен екстремен спорт. Ските могат да бъдат екстремен спорт, ако се пуска човек по пудрата, нали? Такъв мисля, че е термина. Това е спорт, занимание на премерения риск, защото този, който го практикува, знае, че ако не премери внимателно риска, рискува здравето си или живота си. Ти каза, с няколко приложения, източника на информация, засичаш прогнозата, видял си предварително, разбрал си, че нещо предстои, събрал си багажа и си тръгнал. У нас, когато говорим за най-малко две са посоките. Едната, разбира се, е хората, които са къмпингували там и са в бедстващо състояние попаднали, изпаднали. Другата обаче е на ниво на местното самоуправление, на местното управление, нали, на общините, които трябва да се грижат и така нататък. И третото ниво, третата посока на размисъл, това е нещо, за което винаги, когато стане подобно бедствие, се говори, ама много внимателно. Застраховането. Застраховка имущество, застраховка селскостопанска, нали, на животните, на къщата, на сградите, които имаш и така нататък. Застраховка живот и здраве също, нали, каквото се предлага на пазара. Тези неща остават на втори план и стигаме в ситуацията, в която винаги след подобно бедствие говорим за това и обсъждаме какви пари трябва да бъдат дадени на пострадалите. Трябва да им се помогне, спор няма. Добре, че има доброволческа дейност, нали, хора, които отиват да помагат там абсолютно така на добра воля, защото така трябва и така е необходимо. Но тези три сюжета, личната оценка на риска, вземането на мерки да предотвратиш някакви негативни последици за страховането и управлението на конкретния регион, така че да се минимализира възможността за подобен риск. Нали? Деретата да се чисти, отводителната система да работи и какво ли още не, нали? Сечта и така нататък. За коя от трите искаш да кажеш в няколко думи като начало? За коя от трите сюжета? Може би за екстремния риск, айде аз да ти подам. Оценка на риска. Мисля, че за всички тях трябва да се разговори, защото както ти ги избори, те няма да кажа, че са скачени съдове, извисят едно от друго, но всичките тези неща натрупват. Нали? Когато се случва голямо бедствие или когато се случи голяма беля или фатален инцидент, обикновено това е съвкупност от няколко елемента и ти ги избори почти всичките. Премереният риск
Да, тези, които сме често сред природа, тези, които се занимаваме с природни спортове, определено следим прогнозите и горе-долу сме запознати какво, кога може да се случи. Аз съм си чупил рамо в водата на залива на градина на сърф в октомврийска буря, защото не беше разумно премерен риска. Вятъра се увеличи рязко, бях влезнал с по-голямо платно и по-малка дъска, отколкото са ми възможностите и способностите. Не премерих За риска. по-големи скорости, Да, да. и си платих с счупване на рамо във водата и бедствие 2 часа, докато успея да се закрепя и да излезе и така нататък, като се разминах пак сравнително леко. Така че аз това, което апелирам е първо всеки един от нас да има и да следва тези лесни приложения, в които в днешно време предлагат. Аз, примерно, освен AccuWeather, ползвам и Windy, който доста добре и доста точно по локация ни показва вятър, вълни, количества дъжд или сняг, съответно. Целогодишно ги ползвам за всички локации, на които ходя, и ги сравнявам. Има една норвежка прогноза IR.no, норвежка, която също не е лоша. Има поне 7-8 добри приложения. Всеки от нас, в днешно време всички имаме смарт телефони, е добре да ги ползваме, защото последствията от това, че разчитаме на националната прогноза, която е по някаква причина по-бавна или може би е не толкова, да речем, прецизна в количествата или каквато и да е причина, защото чух коментари сега, че видиш ли, националната прогноза не е показала такива огромни количества дъжд. Дори да не го направи, според мен всеки един от нас може да си позволи да ги гледа тези. Ефекта от това нещо е, че ти си неподготвен или ще ти се потопи колата, която дали има или няма застраховка, няма значение. Много е гадно да си завариш колата до покрива вода. Отделно няколко дена не мога да се изнесеш от мястото. Преценка, също така грешна преценка е не случайно в такива бедствия казват останете където сте и се качете просто на по-висок етаж, но недейте да се придвижвате и недейте да мърдате. Това нещо важи с малки изключения, важи много, много точно в такива ситуации, защото за съжаление някои от тези хора, които загинаха, които са загинали през годините, са хора, които са тръгнали да се местят, за да избягат от Да. бедствието, а всъщност намират смъртта си по пътя, тъй като всъщност големия проблем са стичащите се внезапно идващи реки и огромни предмети, които носят по мостовете, през магистрали, през пътища. Обикновено това е вода, която се задържа, прави бент и след това се отприщва една вълна, която понася автомобили, чупи подпорни стени и колони на мостове и въобще прави цялата тази история, но това се случва много внезапно. И затова хората обикновено трябва да изчакват, а заварилите бурята там, където си, изчакваше и се качваш на по-висок етаж и се покриваш, защото или трябва предварително да действаш, или след това. С изключение на нас, къмпингарите, обикновено ние няма къде се качваме на по-високо и единственият начин да се спасяваме наистина е да мърдаме на някъде. Обикновено, ако си на ниско, а къмпинзите са съвсем до морето в ниското, Да. винаги в устието, в къмпинга, водата си е преправила на няколко места корито, където да се оттича по естествен начин. Ако това корито е запълнено и придойде много вода и много дъжд, тя пак ще си намери това място. И обикновено са едни и същи места, които водата по естествен начин ги разширява и отнася всичко, което има на пътя, независимо дали ти си го засипал с камиони или си го бетонирал или какво си направил, водата ще мине оттам и ще отнесе това, което е на пътя. Затова са рискови тези места за къмпиране и ако видиш, че идва големи количества дъжд, трябва да се вземат мерки да се махаш оттам. Ако нямаш време, поне се разкарай ти самия с близките, с самите хора. Квото можеш да вземеш, тебе взимай коли, нещо бързо. Ако караваната можеш бързо да закачиш, я мърдай, но това
Аз такива мерки взех в понеделник и в 8 вечерта вече бях изнесъл караваната на високо, бях я паркирал там, където ми зимува и видях започването на големия дъжд, всъщност го видях на място как става. Сега застраховането е друга тема. В България все още са евтини застраховките. Аз си признавам, че до миналата година, в продължение на няколко години, се закамвах и си приканвах да си направя застраховка и не бях направил. Чак миналата година си направих застраховка на недвижимото имущество. Застраховките в България са сравнително евтини, наистина. Мисля, един апартамент да го застраховаш струва 70-80-100 лева на година, което е много ефтино сравнено с всякакви други стандарти и което покрива доста за тези пари покрива доста добър така, сектор. Смятам, че трябва да се добрия смисъл на думата да се рекламира и да се разпространява за тази то не е идея. Застраховането трябва да се превърне в нещо като под някаква форма задължение, за, особено за такива места, които определено по някакъв начин могат да са рискови, но те са почти всяко едно място може да се превърне в рисково. Място, зад което има хълмист терен, означава, че от някъде може да се събере доста вода и да се спусне надолу. А ако къщата ти, караваната ти, колата ти е на ниска точка, откъдето водата може да си направи път да мине, ти си винаги под в рисковата зона. Под да. Риск. Да, ами това е наистина това, което казваш, е здрав разум. Аз се радвам, че по този начин разсъждаваш и искрено се надявам повече хора да чуят и да придобият подобен начин на мислене, защото в крайна сметка става дума за техния живот, собствен и здраве, а и имущество, когато става дума за, когато говорим нали, за спорт, за природни спортове, както казваш, или просто за туризъм, почивка. Отиваш някъде на почивка, седмица-две, казваш, ще опъна тук палатката или каравана, ще го, нали, ще го додърпам до там и там нали, ще си живея. Но минахме покрай съществения момент, управление на региона. Доколкото можеш да съдиш и през 14-та година, на друго място си бил, но пак в този район и сега през тази година, нали, през тази седмица, това, което се случи, последните дни, това, което се случи, там би ли се наел да посочиш някакъв проблем, който е недогледан именно на ниво местна власт? Проблемът, който е очеваден според мен за абсолютно всички хора, е този, който и аз мога да отбележа. Това е, че трябва всяка една община, всяко едно населено място, дали ще си кметски наместник, дали ще си кмет на селото, дали на града, дали на окръга. Дали е Шабла или Царево или Шабла, нали също няма значение. Да, да дали си управител на къмпинг или на град, трябва да мислиш стратегически как при едно такова бедствие, защото дъжд в такива огромни количества или сняг в такива огромни количества или ураганен вятър, това са природни бедствия, какви са ти точките на спасение. Тоест, ако идва толкова много вода, тя къде се оттича и какво завлича по пъти си, кое стои на пътя на тази вода, как ще го превъзмогнеш това нещо. Отделно, ти се намираш в сезон, т.е. града, ако нормално има, да речем, 3000 жители или 2000, в момента има 3 или 4 или 5 пъти по толкова с гостите. И всъщност имаш едно голямо натоварване на мостовите съоръжения, ако хората трябва да се евакуират. Имаш взети първи етажи на хотели, които са в ниското, или цели хотели, къщички, бунгала, които са в ниското. Какво правиш? И това нещо трябва да го мислиш. Когато виждаш в една прогноза, ако аз съм управител или кмет и виждам една прогноза, в която идва, се задава нали, такава буря с такъв дъжд и така нататък, моменталически трябва да има първо известяване, категорично известяване за града, дали ще го направиш с мегафони през колите, през телефонни обаждания, през някакъв вид организация, която трябва, може би, и за бъдеще да се създаде през телефони и така нататък. Трябва да това не е ли утопия, наистина?
не е ли утопия да мислим, примерно, мобилните оператори в взаимодействие с общината конкретна, която и да била всяка една община в България, при такава прогноза предупредително съобщение. Възможно е в следващите ден, 2 или 24 часа или там, каквото и да било, нали, да има ураганни ветрове, проливни дъждове с над еди колко си литра, нали, вземете мерки. За мен не е утопия при положение, че всекидневно си пускаме по тия чатове хиляди, милиони съобщения, снимки, гласови съобщения. Вече мога да диктуваме на глас, то да се превръща в писано. Какво ли нямаме? При това с граматика, с спазена граматика. Да. Защо да нямаме известяване по някакъв начин? Оказва се, че в един момент кмета на Царево пусна сирени. Тоест имаме наистина начини, които трябва да задействаме и да почнем да предизвестяваме за хората, които са се разсеяли, хората, които не са вярвали, хората, които не ползват такива приложения, да се казва много категорично ясно. Идва много силен, много пороен дъжд, който ще продължи цялото еднонощие. Това означава, че може да има бедствени ситуации. Моля, вземете мерки, преместете колите, бла-бла-бла-бла-бла. Резултата от такова едно действие ще бъде минимизиране на щети, от които всички носят последствия. Както видяхте, толкова много хора се простиха с колите си сега. Да, оставаме човешките животи, защото там няма измерение, там е трагедия. Нали? Това е супер гадно, трагично нещо. Ти тръгваш да се спасяваш с детето си и с още един човек в колата, минавате по моста и ви отнася ужасно количество вода в морето. Това е много трагично, но колко много неща можеха да бъдат, според мен, предвидени. Сега, запушването на деретата е много така разтеглива и дълга тема, която според мен е също очевадно случваща се, че всички пространства, не само по морето, всички пространства в града, в модерния град, където и да е той, всички пространства се запълват. Всичко се запълва. Ние правим едни канализации, които могат да поемат до 50 литра на квадрат, примерно, дъжд. Какво правим при 100, при 150, при 300? Ами, 300 бяха, нали? Сега бяха 300, нали? Сега бяха 300, но само на места. 300 не бяха долу, доколкото знам, 300 са били горе, 330 е било горе в Кости, в селото, в планината. Обаче долу на ниското е било 200, 150, 200, 250, нали? По-ниски количества. Обаче какво правим, ако падне като в Гърция вчера и он е ден 600, 800? Мисъл, няма да са залети до таван. Да, ако можеш да пуснеш тоя фото, с който от тези дни от вчера от Гърция, или от днеска, даже сутринта, значи не до таван колите, а до таван къщите. Това е ужасно. Това е при 800 литра количество. Това са колосални. Това са в пъти повече, отколкото се изсипа. Какво правим тогава? Тоест, когато се изсичат горите, защото дървесната мафия е много силно работеща в цяла България и всъщност печалбите на, доколкото съм чувал, печалбите на дърводобива са по-високи от на места са по-високи от фармацевтичния сектор и от оръжейния сектор. Толкова е развит то износ на дървесина. Ето, вижда се от Гърция, снимката се вижда, да. Да, и всъщност изсичането на горите, без да бъде, нали, ти изсичай горите, обаче залесява и обратно. Защото аз, доколкото разбрах от така, хора, които се занимават в дърводобив в Рилския регион, където са много често, чак сега отскоро са започнали да ги преследват и да ги дебнат горските, дали залесяват толкова колкото изсичат. Има някакъв закон, с който не съм запознат, който не се е спазвал десетилетия наред, и то е каквото изсичаш, два пъти по толкова да залесяваш или поне толкова да залесяваш. Сега чак започва това нещо да се наблюдава. Тоест, изсичаме зверски, засипваме деретата, защо да ни трябва тия дерета? Нас тия дерета не ни трябва. Това е празно пространство, което мога да продадем скъпо и прескъпо. Да, обаче при такива бедствия тези дерета също са отичащите канали на природата. Това е канализацията на природата и тя е естествена. Тя е с много голям много голям капацитет. Размер, капацитет на изпускане.
Да, и то отделно... първо там отнася каквото има, после руши мостове, да. Реки, Защо, прелива... защо и язовирите, двата язовира, които са над Царево, това, което разбрах е, че започнаха да бъдат изпускани вчера или днеска. Защо тия язовири не започнаха да ги изпускат в понеделника, стана ясно, че идва огромно количество дъжд. Защо ги изпускат с 2-3 дена закъснение, ами ако се скъсат, чак сега са преценили, че са много компрометирани стените и според мен беше късмет, че не се скъсаха стените и не се отприщи още повече вода, както се случи 2014 година, имаше съмнение там, никой не направи никакви разследвания какво се случи, но имаше съмнение там за пак преливания и изпуквания на язовирни стени и маси вода, които да се спускат отгоре. Така че за тези неща трябва да се мисли превантивно през прогнози и през логика, елементарна логика, а не да ги коментираме в момента, понеже актуално 2-3 дена, една седмица, после приключваме, забравяме до следващото бедствие, до следващото населено място, където пак е актуално една седмица, след това пак забравяме. Просто в как кажа, контролните органи в държавата трябва да са ежечасно, ежемесечно, ежегодно будни за това нещо и да си вършат постоянно работа, защото сега е дъжд, от декември почва темата със снега, ами ураганните ветрове, които ни се разминават към момента и които вече виждаме, че неща, които в България преди не са се виждали, виждали сме само по американските нали, телевизионни и информационни канали, сега започват да се виждат вече тия торнада, смерчове, те се появяват през нашия къмпинг, където бях аз офшор, всъщност градина е разделена на 3-4 малки под къмпинга. Един от тях е офшор, където съм аз. През този къмпинг мина малък смерч миналия месец. За щастие, моята каравана беше в периферията, обаче тези, които мина през тях, форцели, коли, колони, дървета паднаха, изпотрошиха, вдигнаха във въздуха някакви неща. Тези, форцел какво е точно? Форцел е тази палаткова част, която захващаме за караваната отпред. Да, тя е една да. Много сериозна палаткова част, която е голяма, която е голяма колкото караваната, захваща се с едни много сериозни рейки. Обикновено я забиваме в земята допълнително с едни колани, особено тези, които са на първа линия на пясъка и посрещат силния вятър. Те я забиват с едни много силни колани в брега. И форцел е част от жилищното ти пространство, където изнасяш кухня, спиш, това е голямо колкото караваната. И при едно силно торнадо, смерч, то форцел може да го направо да го дигне във въздуха, да го изкърти. И това се случи на градина? Ами да, сега се случи преди един месец, част на някои от форцелите заминаха, счупиха се клони на Евгений Будинов, доколкото знам, задното стъкло на колата му беше пръснато от един голям колон, който се чупи, дървета паднаха, така нататък. Разминахме се без сериозни такива човешки наранявания, обаче започват да идват бедствия, за които преди не са били характерни за нашата география. Те започват да идват. Това е следващия ми въпрос. Сега ще те попитам. Ти имаш своето място в политическия живот на страната, всички знаем. Интересно ми да те слушам като човек на изкуството, музикант. Разсъждаваш изключително подредено, систематично и в някаква степен дори бих казал много грамотно по въпроса с предвиждането, превенцията и противодействието на такива рискови ситуации, като някакви стихийни природни бедствия, нали? Какво трябва човек да прави сам, какво трябва да е в съзнание да направи, какво би могъл да направи по отношение на застраховка и така нататък, и какво трябва да се направи на ниво предизвестие и противодействие, когато вече тече, нали, в процес на развитие, на случване, въпросното природно бедствие. Ако един човек, и това го казвам без грам ирония, ако един човек, който, нали, свири на ударни инструменти, може да разсъждава така, тези хора, които взимат фактическите управленски решения, защо не го правят? Защото според мен една от причините, които смятам аз, е, че когато си в такава позиция, ти се занимаваш с адски много неща. Нали? Те са свързани не само с природните бедствия или превенцията на такива бедствия, т.е. социални ремонти, текущи, какво ли не. Сега ти имаш замкметове,
Да, ти имаш замкметове, ти имаш един огромен екип. Ако този екип е от съвестни, свестни, как да кажа, будни, умни, грамотни хора и всеки си е професионалист на мястото, ако тези хора имат качества, би трябвало, ако самият ти не можеш да сетиш за такова нещо, да имаш около теб човек, който да ти дръпне ръкава и да каже, виж какво, задава се така и така такова време, дай да вземем мерки, дай да предупредим хората, дай да направим това, дай да изнесем колите, дай така и така и така и така. Отделно това нещо, ние тук виждаме липса години, то е натрупвано с години, то не е от сега. Значи един мост, за да се срути от природно бедствие, сега ние сме безсилни пред силната природа, нали? Ще ти домъкне камъни, големи трупи и така нататък, ще ти срути моста. Не могат да си го направят чак толкова силен, че да устои на най-силните природни мести. Обаче, ако не си поддържал този мост в продължение на 20 години, ако го е подривало отдолу, ако е ръждясал и така нататък и е тотално компрометиран и ти абсолютно безхаберно 20 години нищо не си правил, не казвам, че е такъв случай, не съм го проверил, не съм бил Да, под моста да говорим видя и така принципно, да. нататък, но ако е такъв случая и дойде една така по-силна вода, тя сигурно ще му направи дупка или ще го разклати, ще го пропука и няма да може да евакуираш през него града. Това ако случи на всичките ти мостове, ти си откъснат от околния свят. А това важи за села, за абсолютно всичко. Отделно от това нещо, непочистени дерета. А сега, българина, според мен, е свикнал в голяма степен много дълго време да чака само на държавата. Чакаме на държавата, защото сме свикнали държавата да е отговорна, да е виновна, тя да понася всичко и така нататък. Виждал съм населени, малки населени места, в които кметовете не плачат толкова, не се оплакват толкова. Тежко им е колкото на всички останали заради централния бюджет и липсата на достатъчно бюджет и бла-бла-бла. Обаче измислят нещо. Дали е чрез местен бизнесмен, дали е чрез местното общество, правят някакви бригади, правят някакви, как да кажа, бартери, в които да, окей, ти ще получиш тази земя, за да направиш фабрика и така нататък, обаче ти ще помагаш на селото с тежката механика да изчистиш коритото. Аз съм виждал такива малки населени места, които са с изчистени корита от самите хора, които са с сменено ВИК от самите тях с техни събирани пари, малко населено място, малко село, което си направило ново ВИК с техни пари, за да се случват нещата. За мен един управител на такова място, какъвто е кмета, трябва да измисля по всякакъв начин да му работи мозъка, да измисля варианти само и само да е на максимум готов за всичко. А те първо ще имаме, според мен, такива катаклизми, защото времето се изменя заради самите нас, това, което правим. Такива брутални дъждове ще има. Ами 460 литра е бил рекорда на ТОПО 94-та година. Защо да не се повтори след 20 или след 30 години? Сега беше 300. Това още е 30% отгоре. Трябва да имаме подготовка за такива неща. И всяко населено място по морето може да му се случи. Абсолютно всяко място. Аз знам, примерно на градина, че ако се изсипе такъв дъжд, аз си предполагах, че може да се изсипе сега такъв дъжд, затова се махнах от там. Ако се изсипе такъв дъжд, независимо от това, че има канализация в Созопол, която я направиха много добре, вече водите са хванати отдолу по пътя между градина и магистралата, направена в канализация, всичко окей. Независимо от това нещо, знам, че много голяма вода може да придойде, както стана преди 10 години отгоре, да се спусне от високото, да прескочи магистралата и да залее, да ни залее там. Дали ще е с 30, 50 см или метър, никой не може да каже, зависи от количеството и колко. Ако вали 24 часа, както стана, може да е голямо количеството и да не можеш да се измъкнеш с децата си. Това е ужасно, да те приклещи между отзад да дойде и единственият ти изход е морето отпред. Какво правиш Аз и с с кола, децата? а не с кораб, Да, не с лодка да ти катерим с там. кола, с каравана и не можеш да се измъкнеш нито си с джипа, нито как реагираш. Това много е важно да сме бдителни и да разсъждаваме и да се опитваме тези неща да ги мислим в перспектива. Между другото, като, понеже аз карам, нали, мотор, скутер, там три, непрекъснато съм на две колела и в града, и извън града. При мотора е много важно, когато караш, да виждаш, да гледаш максимум надалеч.
не те устройва да виждаш само, веднъж трябва да гледаш отпред за дупки, които са фатални пред гумите, но трябва да виждаш и много по-надалеч, защото се движиш на две колела само, с скорост, с която трябва да успееш бързо да отреагираш, по-нестабилен си от четириколесното и трябва да гледаш много напред. По същия начин с тези, когато сме сред природата, има така заплаха някаква, трябва да виждаме горе-долу малко по-напред във времето, от няколко дена поне, какво може да се случи и как можем да го предотвратим. Караш ме се замисля, именно, знам, че нали, тези среди на хората с екстремните спортове или природните, както ти ги наричаш, те имат и доста формализирана понякога структура. Нали? Има сдружения, има клубове, там мотоклубове, не знам какви, нали, водни спортове сигурно също има, наистина не знам в детайл. Но има ли някаква комуникация, примерно между гражданска защита, противопожарна безопасност и доброволческите формирования, има такава форма на взаимоотношение, нали, на взаимодействие. Сега имаше специално призив, нали, от противопожарна безопасност и не си спомням от която точно структура. Моля ви, не бързайте, защото няма условия в момента, не се знае как. Изисква се специализирана, компетентна, нали, така професионализирана намеса в момента. Не може просто доброволец да слага ботушите, нали, до коляно, отива там, нали, да спасява и да помага каквото може там да направи. Та, мисълта ми е, има ли такава комуникация? На теб известно ли ти да има такава комуникация именно между хора, които имат практически опит? Нали, аз теб слагам в тази група на хората, които имат практически опит, и професионалистите, примерно при противодействие и управяне на щетите, изчистване на щетите при едно такова природно бедствие. Тоест официалните структури, общински, държавни и хора с опит, доброволчески или просто хора от някакви среди, както си ти, нали, от средите на тези, които примерно карат сърф или, не знам, маунтбайк или нещо от рода. Доколкото съм запознат и всеки път при такива бедствия влизат в екшен офроуд групите. И миналия път и сега офроуд машини на обикновено има някаква офроуд група, местен клуб. Забелявал съм, че те винаги влизат в екшен с тяхните дигнати джипове, които са направени за изключително тежък терен. Те могат да си позволят да влезат в по-дълбоки води и сега включително издърпваха коли, включително и от морето, и от пътните участъци. Тези хора са организирани и те помагат. Другите, които съм забелязал понякога да се включват, са ловните дружинки, защото те също са така в постоянна комуникация. Има дори населени места в България, в които ловните дружинки изпълняват функцията и на полиция, на превенция, защото те имат официално регистрирани оръжия, да, познават местността, всички ги познават и тях. И всъщност имаме тук даже плана и арема, където ако се обадиш на 112, полицията ще дойде след 50 минути. Тия хора там на местни ловни дружинки са тия, които влизат в екшен след 3 минути и много често разрешават или пресичат някаква спорна дейност, да го кажем така. Дали ще е кражба, дали ще е каквото и да е такава дейност. Така че това за мен работи, действа, защото най-малкото, ако ти в региона имаш 5 пожарни коли, 7 пожарни коли, имаш 5 патрулни коли, полицейски, те не могат да насмогнат. Виждате, че когато това нещо се случи в Царево, то е Синеморец, ти си Резово, Синеморец, Ахтопол, Царево, Лозенец, това са, не можеш да насмогнеш. И всъщност се видя на кадрите, че точно офроуд машините на тия клубове изтеглят най-бързо и първи колите. Нас, примерно на Смокиня, преди 10 години, нашите каравани и багажи, всичко ни помогна точно такъв човек, който беше съсед караванджия от Велико Търново с един на офроуд джип, който издърпа всичките каравани. Той беше първи там на място и ако не беше той, наши щяха да отплуват също в морето. Така че това е много съществено, помощта на близките хора, на тези, които първи могат да реагират. Дори имаше кадри от Арапя с въже, спасяваха някакви хора, дърпаха коли и така нататък.
Това са хората на терен, на които винаги след това благодариш и за спасен живот и така нататък. Но направи впечатление разказ на семейство на жена от Арапя, която каза: ми ние в 10:30 си закусвахме в караваната и чухме гръм и изведнъж се отприщи една вълна и като отворихме вратата на караваната имаше 1,5 метър вода. Това означава, че тези хора са били изключително изненадани. Дъждът е почнал да вали в 11 вечерта с зверска сила и е валял цял денонощие. Денонощ, в смисъл, от 11 часа Да, цяла до нощ, 10 цяла нощ, сутринта да. вече е било цяла нощ, 11 часа е валял непрестанно, като със сигурност е почнал да завирява и е давал сигнали много ясни. За тях е било неочаквано, което пък за мен е необяснимо, че за тях е неочаквано, че тази вода ще придойде, но не търся аз вина в тях основно, колкото в тези, които са в управленски функции, защото ми направи впечатление как екипа на кмета заяви, че започват, когато моста се срути, започват да правят обход по горските терени, за да търсят алтернативен маршрут, защото им бяха отрязани вече с последния паднал мост, бяха отрязани всички пътища. Това дава сигнал, че такова нещо трябва да се случва превантивно. Ти трябва да знаеш превантивно кои са ти маршрутите за обход, първо. Второ, ти елементарно е с такива високопроходими машини да се отиде над града и да се види къде може да се завири, откъде може да почне да се спуска водата, къде са затлачени дерета, паднали дървета. И това не трябва да се случва, като видим прогнозата за дъжд. Ако аз управлявам града 10 години, въобще ако почна да управлявам град, аз най-вероятно първите няколко месеца ще си вържа гащите и ще си прегледам околията, града, всички местности, да видя къде са ми тези точки. Защото това са точки, които са евентуални носители на бедствие, които ще ме съборят от управление или ще ми донесат жертви или такива щети, че всъщност ще ми разклатят моментално управлението. И това първото нещо, което ще направя, това е като на времето правиш замък с воден ров отпред и се осигуряваш за нападение. Само че сега нападенията са много повече от природата, стихийни, и ние се оказваме много по-неподготвени за тях, отколкото нападения, каквито се случват, както е в Украина, нали? Представете си тези хора колко са подготвени и за природа, и за нормални нападения, и за всичко. А пък при нас, ние с едно природно бедствие, което, пак казвам, огромно количество дъжд, но не чак такова, каквото виждаме в момента в Турция и в Гърция. Там е Гърция, да. ужасно. Да, най-важното всъщност, един от важните акценти, които поставя, е, че е било предвидимо. Ако за теб в личен план човек, който просто иска да е в съзнание за всички рискови фактори, е било предвидимо достатъчно рано, така че да можеш да се събереш и да си тръгнеш от мястото преди да започне това нещо. Въпросът очевидно опира не само до управление, но и до наистина тръгваш в гората, нали? Знаеш, че в гората има мечки, образно казано. Но това е. Стигнахме до този въпрос за ловните дружинки, там за различните сдружения, формални или не. И аз се замислям, че всъщност пак, ако дадем пример, нали, с други държави, има такива явления, като в Штатите, например, му казват Neighborhood Watch. Окей, то акцента е върху криминална дейност в района, но това са такива доброволни, нямат нищо общо с тези доброволни отряди, които познаваме от миналото преди 89-та. Това са доброволни сдружения на граждани, които живеят в въпросния нейбърхуд, в въпросната махала и които следят, нали, за някакви съмнителни дейности. Някой се оглежда по автомобилите, гледа задните дворове на къщите, нали, вратите отворени, нали, и има някаква форма на превенция. Ето този тип на обществено съзнание, много мразя клишетата, но тук говорим за някаква колективна форма на съзнание, на осъзнатост за потенциални рискове, причинени от човек или причинени от природни стихии. Това нещо ми се иска да го коментираш. Сега в едно много силно разделено общество, особено на политическа тема последните няколко години, сигурно е много трудно да си представим как всъщност ние сме така сплотени в някакво идеално общество, в което си помагаме, предупреждаваме и така нататък. Не бих си го представил точно в този му идеален вид, обаче забелязвам, че като че ли най-положителните ни човешки страни
И някакъв вид сплотеност, точно в такива времена, в които не очаквам да ги видя, се наблюдават, когато има природни бедствия, катаклизми. Това означава, че тогава забравяме в голяма степен за всичките си тези политически и За всякакви всички други видове Левски търкания. и ЦСКА. И особено първите 48 часа се хвърляме да помагаме, съпричастни сме, появяват се доброволци, рискуват хора живота си, за да спасят някой. Немалко хора се удавиха, за да спасяват други удавници. Така че наистина смятам, че е възможно на база превенция на не само на природни бедствия, а като цяло превенция на непредвидени събития, да има така едно съгласие, едно обединение около структури, дали ще са структури за информация, дали ще са структури за превенция, дали ще са структури за ликвидиране на последствия, но да има повече такава организираност по места, местна организираност, защото всъщност ето тук виждаме, че бедствието удря на определени места и ако ти на това място си създал организация за предварителна информация, за превенция, за разкарване на последствията, то тогава това нещо може да сработи, защото имаме общини, не само в България, в света, които са подвластни на природата. И те са се научили във времето да се справят по-добре от останалите. Нали? Няма нужда да давам пример с нации като японците или холандците, които се борят от векове и завинаги и за бъдеще с много вода и с природни стихии. При японците то са земетресения, то са снеговалежи горе на високото, лавини, Цунамита. то са цунамита, то какво ли няма, какво ли няма, те са непрекъснато в такава позиция. Така че аз мисля, че хората, примерно по морето, които си бизнеса им е свързан с туристите, би трябвало наистина да имат някаква по-масивна организация за цялото Черноморие и по малките места населени, и като цяло за Черноморието да имат по-добра организация относно такива урагани, които ще върхлитат тепърва. Да, да, да. Това, което видяхме от Тюленово, добре, че не стигна брега. Нали? Ако беше стигнал брега, не знам какво ще да причини точно. Видяхме само как се създава в морето и угасва в морето. Тепърва ще се появяват такива неща. И смятам, че трябва да има такава възможност, при положение, че държавата не го прави централизирано, все пак има местна власт. Тя е за мен, може би, много от най-съществената власт всъщност е за мен местната, защото всеки го интересува на местно ниво какво се случва пред теб, на улицата, в къщата ти, всеки го засяга това нещо. И местната власт за мен е ключово важна, ключово съществена и в нея има много сила, много възможност. Ако се приложи така целенасочена местна политика в тази посока, мисля, Да. че ще даде много добри резултати. Добре. Защото сега не се е случило или на места не се е случило, трябва да си отговорим с много години, които са свързани с Да, струва ми се. култура, политика, социализъм, преход, какво ли не. Това е ужасно дълга тема, в която не искам да навлизам Струва ми в се, момента. че именно единственото може би добро от лошата ситуация е това, че по някакъв начин тази природна стихия, това природно бедствие е в самото начало на предизборната кампания за местните избори. И ще бъдем интелигентни като колективно, като народ, нали, именно ако използваме тази ситуация и тази тема влезе нали, в предизборните спорове, дебати, каквото и да било. Защото очевидно, нали, този начин на мислене, който демонстрираш, той е впечатляващ, не че се съмнявам, че го имаш, а впечатляващ е със своето отсъствие, сякаш колективно. Нали, така мисля, за съжаление. Ще те върна, в края на разговора ще те върна пак към тези снимки от 2014 година. Нали, това си ти.
Това са други хора пострадали. Това, което ми е интересно да чуя от теб е, именно в тази ситуация, застига ви бедствието, там не си успял да се измъкнеш на време. Ти разказа за този оф-роададжия с джипа, който, нали, е измествал, помагал е да бъдат извадени автомобилите. Но за този крехък баланс между личното спасение, нали, измъкване от ситуацията и всъщност готовността да загърбиш този свой личен интерес, егоистичен, нали, първо себе си се оправям, после останалите, кой както може. И до степен, ето както този човек с джипката, нали, е дърпал други автомобили. Тук виждам, че сте няколко, нали, мъже събрани. Вероятно решавате някакъв казус в момента, се чудите какво да направите, не знам какъв е контекста на тази снимка. Но именно този баланс между личното да се спаса, да избягам, да взема всичко, което ми е ценно и близките си, нали, и готовността в някаква степен да рискуваш личния си комфорт и да помогнеш на останалите. Сигурен съм, че си го видял включително и в тази ситуация през 2014 година. Кажи някои думи в края на разговор в тази посока. Да, значи човека, който седи до мен, е всъщност човек от Търново, къмпингар, който беше на сухо, караваната му беше на високо и на сухо, той не беше потърпевш, но той дойде с джипа си и издърпа нашите каравани на моите приятели Тошо Гаджалов, Мартин Ташев, музиканти, ние бяхме един лагер. Всъщност той помогна да спасим техните каравани. Те до последно не знаех какво се случва, защото аз първи в 5 сутринта видях, че започва това нещо и събудих всички останали да приготвят багаж. Те чакаха до последно, докато не видях, че стана една 50-сантиметрова река, която вече започва да носи каравани. Тогава вече се събрахме 5-6 човека, започнахме да закачаме караваните, да ги издърпваме с джипа нагоре, да спасяваме всичко. Всъщност, винаги първо мислиш за близките си, за децата, за хората, да. Но в момента, в който те са на сигурно място, продължаваш да помагаш на останалите. Къмпинг, обществото, винаги е било така доста близко и доста съюзено. Ето този човек е пример как той си е на сухо и на топло, обаче и джипа му беше до волана в вода, седалки, всичко беше в вода. Той си заряза комфорта и сухото място и целият ден прекара с нас. Ние помогнахме на други хора, след като нашите неща бяха на сухо. Моята палатка остана до последно вързана във водата, последна я издърпахме и извадихме. Удари гръм, хората, които бяха във водата, толкова силен гръм удари едно близко дърво, че тока от дървото мина през по земята и тези, които бяха във водата, ни разтресе в краката. За тези неща не знам дали мислим точно толкова в такъв момент, по-скоро мислим за това, което трябва да се свърши, но наистина би трябвало и да остане една част от съзнанието, което да знае къде е границата вече на самосъхранението, защото здрави разум, ако се увлечеш и не предвидиш, че идва още по-голяма водна маса, че може да се случи още по-лошо, може наистина да прекалим и да бъдат отнесени хора във водата. Това е момента, в който трябва да се съхраниш, може би да останеш на мястото, да не пътуваш, да не пробваш дали ще успееш да минеш по този мост преди да се срути. Видяхте, че един човек с колата си, с жената и с детето е минал по моста на Царец. Не, че той е предполагал, че мостът е компрометиран, но той е минал и дупката буквално под гумите се е срутил и той е просто дал газ и е издрапал и след него е станала голямата дупка. Значи можеше да пропадне и да сме още по-тежко положение. Така че трябва да разсъждаваме, трябва да сме разумни, но трябва и хора, които са в такава функция и имат такава възможност по една или друга причина да разпространяват и да помагат на останалите с информираност, ако щете с нареждания, ако щете чрез полиция с блокиране на пътища, защото ако оставим на нас, може би много хора ще пробват да минат по някакви компрометирани мостове и да стане беля. Може би това е момента, в който трябва да бъде блокиран моста, да не се правят такива опити. Примерно давам. Да. Еми добре,
Много, наистина съм ти благодарен за този разказ. Именно защото си видим, разпознаваем човек или публична личност, както се казва, и такъв трезв поглед върху нещата, призив към оценка на рисковете, призив към това да се действа превантивно, изпреварващо, ако щеш през застраховките, ако щеш през начина по който се управляват тези рискови региони, нали, в България, те се знаят кои са, нали, не са кой знае колко много в крайна сметка, може би. Дето казваш, дори ако щеш инстинкта за политическо оцеляване да принуди кмета, местния управител, първо да се разходи по тези места и да види на какво състояние са и да направи така, че да избегне, ако щеш, ако хич не му пука за здравето и живота на някой, за личното му политическо оцеляване, да направи така, че при един риск той да е направил всичко, да е изчистил дарето, да е, нали, изчистил каналите там, каквото е необходимо, дори не мога да ги изброя всички тези неща. Важно е това да се каже и аз наистина съм ти благодарен, че в нетипична ситуация те поставих. Не да си говорим за изкуство, за култура, правене на изкуство, правене на култура и потребление на култура и управление на културата, а за управление на, в крайна сметка, на собствения си живот по отношение на едни рискове, които са извън наш контрол. И това не е да отидеш да скочиш с бънджи. Там знаеш, отиваш и скачаш с бънджи. Тук отиваш някъде, обаче можеш да следиш какво се случва. Дали не идва след теб, наистина по теб, дали не се движи 300-400 литра на квадратен метър вода. Благодаря ти много за този разказ, Карим. Калин Вельов, музикант, човек изкушен от политиката, със свое място в политиката, в търсене на отговор на въпроса какво се случи тези дни в България, по Южното ни Черноморие, община Царево, за съжаление, довела и до човешки жертви. Благодаря ти. Благодаря те. Следа те редовно. Имаш чисто интересни и полезни гости и си признавам, че когато съм в планината, когато карам колело или тичам, много често следя предаванията и научавам важни неща от тях. Благодаря ти. Аз ти благодаря за това, че го правиш и се извинявам на всички, включително и на теб, за това, че изоставам с Spotify. Но може би с днешния епизод ще се опитам отново да влеза в някакъв ритъм, да ги качвам и в Spotify, за да могат да се слушат. Не само човек да гледа, нали, когато е, има възможност да седи да гледа в YouTube. Благодаря ти, Калин, наистина. Много, много важен разказ беше това. Наистина. Впечатлен съм от начина, по който мислиш по тези въпроси, защото това е правилният начин, струва ми се. Лек остатък от деня. Знам, че те откъснах от дъщерята за известно време. Благодаря и на нея за търпението. Чао за сега. Чао от мен. Това беше първата част на днешния епизод на Контракоментар с Калин Вельов. С него поговорихме за природното бедствие, което удари Южното ни Черноморие, порой, разрушение и човешки жертви. И наистина ще се радвам, ако повече хора, от които това зависи или които поставят себе си в подобна ситуация, в която подобни неща могат да се случат, разсъждават по този начин. Първата част на Контракоментар приключи. След секунди продължаваме с втория събеседник, доцент, експерт в областта на националната сигурност, службите за сигурност, Милен Иванов. Останете с следващия ми гост. Продължаваме разговора с следващия събеседник в Контракоментар, доцент Милен Иванов в катедра наказателно-правни науки и сигурност към юридическия факултет в Русенския университет Ангел Кънчев. С него ще говорим най-общо. Искаше ми се да задам темата, но осъзнавам риска да опростя разговора за героите с прякори. Напоследък доста се говори за хората с прякорите, и научаваме за някой от тях след смъртта им, постмортем, след тяхното убийство, какъвто е случая с Алексей Петров и неговия прякор трактора. Научаваме колко ценен е бил той за обществено-политическия живот в страната, с неговите научни знания и експертиза в сферата на сигурността, с усилията му, макар и твърдения на този етап, за стиковане на двете основни политически сили в момента, двете коалиции ГЕРБ, СДС и Продължаваме промяната Демократична България, за съставяне на кабинет и всичко останало. Обществото ни се залага с така зареждане, залага, обществото ни се зарежда с очаквания към тези герои с прякори. Още един такъв герой,
учредител на политическа партия, човек с заявка за участие в политическия живот, е завърналия се в България Васил Божков, също известен с прякор, който той самия не крие черепа. Това, което ми се иска да обсъдим, естествено е и този въпрос за героите с прякорите, но и въпроса за състоянието на службите, за сигурността, за шпионажа и контршпионажа, тъй като част от националната сигурност, разбира се, е противодействие на усилията на други враждебни на нас държави да придобиват и да използват във вреда на България информация, свързана с националната ни сигурност или шпионажа и контршпионажа. Това е темата, най-общо казано, на разговора ми с събеседника тази вечер, мой събеседник и ваш гост, Милен Иванов, доцент Иванов, ето го и него. Здравейте, добър ден! Добър ден! Благодаря за това, че приехте поканата. Аз се надявам, че ще имаме нормална... Да, нормална е връзката. Благодаря за това, че приехте поканата за този разговор. Не е устаряла и все още е актуална темата, наистина. Да започнем от... Да минем през героите с прякори. Как си обяснявате вие това, че наистина в обществото ни, сякаш, поправете ме ако бъркам, се създава едно очакване към тези хора, хората с прякорите, хората, които са известни с това, че са или гранични, или са се движили между двете, светлата и по-тъмната, сенчестата страна на обществения и политическия ни, икономическия ни, а и законовия живот в страната, обществото ни се зарежда с очаквания, един след друг, към някой от тези герои, че те, идвайки с знанията, които имат отново за двете страни, и светлата и тъмната, ще ни оправят. Как си обяснявате този феномен обществен и има ли го изобщо първо? Значи този феномен, той съществува едновременно с това не съществува. Такъв странен политически парадокс. Да. Хората с прякори, това са героите на прехода, които в... Значи човек получава бойния си прякор по време на война. Да. Този преход в голяма част от обществото наистина не беше война, но е странно все още да смятаме, че водиме война вътре в обществото и в андерграунд. Очакванията, че хората с прякори ще ни оправят или ще успеят да променят по-скоро статуквото, е очакване на едни 20-30% от населението. Това са тези, които са активно политически. Тя ги чуваме, виждаме ги по медиите, те участват активно в сегашната политика. Но повярвайте, това не е очакването на другите 60-70% от населението, които изразяват своето отношение към статуквото, отказвайки да гласуват. Това е много сериозен проблем. Тези хора не очакват месия, независимо той дали е с титла или с прякора. Това е парадокса на съвременното българско политическо пространство. А къде е наистина пресечната точка между информацията, с която тези... Нали, аз избягвам, говорейки по тази тема, термина знание, защото знанието за мен има по-академичен характер. Нали. Знанието е човек, който е посветил живота си на някаква научна дейност, независимо в коя сфера на науката. Та информацията, с която те разполагат, къде е пресечната точка между... видимото и невидимото, между светлата страна на нашия обществен, политически и икономически живот и тази, която ние наричаме мутренски период, началото на прехода, по-късно дойде време на откъснатите опашки, дойдоха белите якички, хората на изсветления, бизнес и така нататък. Къде е тази граница? Банална е фразата «Не ме питайте за първия милион». За следващите мога да дам отчет, нали, както казват всички успели бизнесмени. Знанията или най-вече притежаването на огромно количество информация за първите милиони е най-голямата сила на тези хора. Те са били част от цялата тази надпревара, която обикновеният човек не я видя поради това, че той имаше много тежко битие в тези 30 години на прехода. И всъщност това им позволява да стават конструктори в различни политически образования. Те знаят кой кога, къде, какво е направил, какви пари е взел, какви пари е дал, какво може да се очаква от него, зависимости, ако има такива. Тези знания, те са неоценими в един политически процес и в един такъв социален, нали, процес на социална инженерия, която в момента се намираме. Това е тяхната сила. Те знаят.
Това за Свет сепаре... Сергеев, част от тази система. Това за инженерията е интересна тема и тя наистина е отново, тя също е гранична. Коя ли тема в нашето общество не е гранична, но между, гранична между реалността, това, което се е случило и конспирациите. Това, което се предполага и се говори, че се е случило, още ако започнем от онази фраза, приписвана на Андрей Луканов, другари назначаваме ви за милионери. После минахме през изолираните сепарета в ресторанти, софийски основно, в които твърди се генерали и висши офицери от държавна сигурност са именно са така инженерствали на ранните години на прехода, на овластяването на икономическата престъпност и така превръщането и преструктурирането и в политически елит и прочее. Къде е границата? Тук наистина за реалност ни говорим или за конспирация, или отново е пак гранична тема? Ами след смъртта на всяка една знакова фигура или на човек с прякор се оказва, че това въобще не е конспирация. А си е било самата истина, която по един или по друг начин, пак казвам, обикновеният човек не се е допрял до нея. Тези, които са знаели, са имали интерес да мълчат, както и мълчат и до ден днешен. Голяма част от тези неща, може би никога няма да се разкажат. Другите ще излязат или по някакви документи, които се декласифицират след време на службите. Спомняте си, ставаше справки за агент Буда и ние научихме, че всъщност някой е бил агент и участвал активно по декласифицирана. Дали е било първомерно или не, е друг проблем. Така че за нас остава да чакаме, за да разбереме в какво време сме живели и каква роля е играл всеки един от нас в това време. Някои може да са били съвсем назначителни роли, някои може да са били много значителни, без и да ги разбират. И все пак, ако се опитаме да конкретизираме, да дадем някаква ясна, ако не дефиниция, то поне описание, според вас тези първи години, те са знакови наистина, 90-те години. В Русия ги наричат лихия 90-те, у нас ги наричаме мутренския период. Така термините са синонимни общо взето. Какво се случи тогава? Аз съм чувал и дори пряко съм чувал разкази на хора от системата на ниско ниво, полицаи, квартални едва ли не, които са ми разказвали за един завишен интерес към криминалния контингент, хората с регистрация на различно ниво регистрация, нали, по-тежки престъпници, рецидивисти, реабилитирали се, такива, които са минали през някаква, нали, санкция от закона, такива, които са зарегистрирани за някакви дребни, откраднал гуми от кола, примерно, на различни нива, нали, вие по-добре от мен знаете нивата на регистрация, подобна каквато съществува. Та, ако трябва да обобщим, какво всъщност се случи наистина в тези ранни години на прехода, при които нито службите комунистическите ги преоснувахме и трансформирахме и преучредихме или каквото и да било, нито пък проследихме сякаш внимателно именно от криминалното към светлото прехода на тези хора, част от които ще станат известни с прякорите си наистина по-късно. За съжаление, България върви горе-долу 70 години след западния свят. Дивото натрупване на капитали. Ако търсим аналогия, това е 30-те години в Съединените щати. Там се наблюдават абсолютно същите процеси. Тогава за първи път се създава ФБР. То участва активно в гангстерските войни. Тогава има едни тежки зависимости между мафия и политика. Спомнете се, нали, кръстника на Марио Пузо, който пише точно за тези времена. Така че ние преживяхме. Въпросът е в такива времена. Въпросът е за едно общество. След като ги преживее, то може ли да ги осмисли? Защото ако не ги осмисли, то ще затъне в блатото на зависимостите, останали от този период, и ще е обречено да ги преповтаря. Ако следваме примера на Съединените щати, би трябвало след такъв период да следва период на силни служби, които да очистят голяма част от политическото пространство и икономическото пространство от такива дълбоки престъпни зависимости. Това не може да стане 100%. Няма държава, която да е решила този проблем на 100%, но да кажем, държавата да може до голяма степен да управлява тези процеси. Това нещо би трябвало с разумни държавнически действия да се преодолее. Защото твърде дълго продължи.
и дърпа ни вече много сериозно назад. Тези сигнали, които идват от нашите партньори от Европейския съюз за Шенген и за постоянните претенции към правосъдната система, те не са случайни сигнали. Те не са защото не сме боядисали кабинката на граничаря или пък по някаква причина нещо не е станало както трябва в функционирането на граничния контрол или контрола на пребиваване, преминаване и така нататък и така нататък. Това са ясни политически сигнали, банална фраза, но всеки един политик трябва да може да разчита, че търпимостта към модела 90-те години в България вече е изтекла. Ще се върнем на кабинката на граничаря, защото оттам ще влезем директно в, нали, в съвременния политически поглед върху нещата, но този период в щатите, 30-те години, сухия режим малко преди, малко след, той е характерен, нали, с контрабанда. Тогава мафията сякаш излиза от този романтичен италиански разказ, в който е просто защита, малко повече защита, но основно протекция на фамилиите, на клановете, отделните. Там минаваме и през доста добре екранизираната версия, нали, на тази брутална борба, която трябва да се води с андърграунда, недосегаемите, Елият Нес. Тези хора, които имат правомощите да решат почти над закона този проблем и знаят, че част от тях няма да се върнат живи вкъщи. У нас, нашия Елият Нес, това ли е, което ни е необходимо? България Елият Нес днес не може да се роди, както не може да се роди и Франк Серпихов. Ние сме прекалено странно общество, обременено от годините. И затова такива герои тук няма как да просъществуват и няма как да се зародят. Културата ни е, социокултурата ни е такава. Приспособявай се, вместо да воюваш. Но пък, Съвсем да. други са, съвсем други са били обществено-економическите отношения в Съединените щати, пък и самата парадигма на американските граждани е коренно различна. Да, има смели хора, но вижте, за 200 милиона или колко, 250 милиона са били тогава Съединените щати, ние имаме 3-4 такива герои. Елият Нес, Франк Серпико, Елен, тая, кое беше Бърковиц, адвокатката. Представете си пропорционално на 5 милиона, ми няма как да се появи такъв герой. Ясно е, най-малко. Няма как да стартираме този катарзис с героичен отпор от страна на единичен борец за свобода и правда. Най-малкото заради разлика в правните системи, нали, англосаксонската и нашата континентална, мисля, че е термина, или римското право, Елият Нес не е толкова възможен, но често чуваме у нас сравнения или усилия да бъде намерен българския Фалконе. Българския прокурор Фалконе, който, нали, да свърши тази работа, която се очаква. И последното знаково убийство, Алексей Петров, трактора, той стана известен и с това, че се изказа срещу тогава действащия главен прокурор, че е време, нали, да се оттегли. Самия Алексей Петров, той е като на някакво ниво шеф, нали, в баретите, противодействие на организираната престъпност, познава и от едната страна, и от другата страна. Знаем за неговото посредничество, твърдяно за среща между тогавашния министър Румен Петков и двамата така наречени братя Галеви, които твърди се тогава са били пък от другата страна, от тъмната страна. Българския Фалконе. Как гледате на този политически разказ за нуждата от български Фалконе и приписването на тези почти митични качества на периодично на един и друг човек от системата? Проблема за появата на българския фалконе се корени в конструкцията на държавата. В България е невъзможно при тази конструкция, която е в момента, да се появи каквато и да е знакова фигура, аналогична на изброените. Това са съвсем други правни системи, но най-вече пак казвам, държавата, тя винаги е по-силна от всяка една престъпност. Когато държавата обаче функционира правилно. Затова, нали, стремежа на мафията и смисъла на думата мафия е срастване на престъпността с управлението на държавата. Това е
най-опасното на мафията. И затова всяка една държава създава механизми, които да предотврати и да създава буфери срещу такова проникване. Имат най-различни модели. За съжаление, при нас няма никакъв модел. Конструкцията на държавата е чисто български, разбран недоразбран, вървящ по инерция и винаги вървящ след събитията. Причините много. Мога да го, можем да ги изброиме така през годините. Липсата на национален идеал, конституцията, която е идеална 91-а година, после започваме да я променяме, създаваме ни големи дупки в нея, разграждаме единния държавен организъм, разделяме го на различни независими една от друга държавни структури, които започват да воюват помежду си. И ред такива неща, които се случват през тия години. Така че при нас, дори да има фигура, тя няма как да бъде припозната. И тази фигура няма, дори да се появи, тя няма инструментариум, с който да реши проблемите. А не, просто не на начин. Не излезе ли от своята зона на комфорт покойния Алексей, убития Алексей Петров, именно с тази атака? Това си беше атака срещу главния прокурор. И да, първо това да обсъдим. Дали не излезе наистина от зоната си на комфорт? Трябваше ли му да атакува? Нито е политик, нито е безспорна фигура по отношение на опазване на реда, независимо от това, че нали, е преподавател, беше в, мисля, че в Пловдивски университет и така нататък. Вижте, в държавното управление има един основен принцип, който когато се загуби, каквото и да правиме, няма как да реализираме държавна политика. Не може с незаконни методи да браните закона. Това е много примамлива идея за всеки един да. Млад. Не всяка цел оправдава средствата, да. Категорично на битово ниво това може да бъде обяснено по някакъв начин. Но на държавно ниво това води до развращаване на държавните органи. Затова ти каза много добре, не е безспорна фигура или спорна фигура. Няма как такива хора да са корективи на държавното управление. Защото те няма как да генерират правомерни действия, от които да се породи валиден резултат за цялото общество. Тези хора имат своята роля в своите службите. Те могат да изпълняват различни задачи, но те не могат да генерират политика. Те не могат да взимат решения за държавата. Когато това се случи, решенията са доста относителни, дали са полезни за обществото и за държавата. Затова това е една от най-големите отговорности на службите, да не допуснат преминаването на добрите специалисти от тях в криминалния контингент и респективно криминалния контингент, изпран по един или по друг начин, да влиза в държавното управление. Тук трябва да има много ясна граница и тук трябва да има много ясни правила за работа. Човек, който е вътре в държавата, той трябва да е абсолютно чист. Който работи за нуждите на обществото, служи и защитава, той трябва да е абсолютно чист. Не, значи той личностно не може да е абсолютно чист, защото в цял свят има заигравка с криминалния контингент, корупция и така нататък. Това не е някакво абсолютно българско явление. Става въпрос за правилата, които създава държавата. Тя не трябва да позволява и да улеснява такава дифузия между криминален контингент и държавно управление. Защото когато тя улеснява тези неща, тя се дава една сива зона, в които не всички котки са черни. И тогава обществото започва да си избира герои и се оказва, че този герой всъщност си е много черна котка. Да. Около трактора, около Алексей Петров, има много митология със сигурност. Доколкото обаче може да говорите с обосновани предположения или валидни твърдения, твърди се, например, че той притежавал
едва ли не собствено ДАТО, собствена дирекция за специални операции, технически операции, т.е. грубо казано, всевъзможни средства за проследяване, записване, СРС-та. Пак опростявам разказа. Доколко наистина тази част от митологията около Алексей Петров според вас е вярна? Да кажем така, аз не знам. Не съм имал никога информация за това нещо. Чувал съм и чел съм и в медиите за такива варианти. А това, което знам аз е, че в определени среди на обществото се смята, че тези неща решават огромен брой проблеми. И всичките, които притежават достатъчно ресурс, независимо дали е властови или финансов, се изкушават или да използват, или да сами да създават и да експлоатират такива. Но парадоксът е, че това не решава нищо. Защото това е нож с две остриета. Когато гледаш в бездната, и бездната се вглежда в тебе. Така че понякога наличието на такова огромно количество информация ти създава фалшиви илюзии за всемогъщество. Така че дали Алексей Петров е имал или използвал, нямам информация за това. Но по принцип, примамлива идея, не са толкова много, не са толкова скъпи тези неща. За съжаление, държавата не се грижи много-много за специалистите си и те често биват изкушавани, специалистите в тази сфера, да преминават и да преминават в сенчестия бизнес. Не изцяло престъпния, но да кажем граничния. Като говорим за бездна, да слагат онзи пръстен, който от властелина на пръстените ни, който беше също граничен между светлата и тъмната страна, да го слагат този пръстен. Добре, Слушам. Това, което казвам, че зададох този въпрос, защото сред хипотезите за евентуалната причина за неговото убийство, при това доста демонстративно, не показно, не е в центъра на София, но е демонстративно, стои и възможността някой да се е почувствал изнуден. Извън другите хипотези, свързани с заявката му да се върне или да влезе реално в политиката отново по един и друг начин. През преговори, парламентарство, през това, че се водеха разговори за евентуално негово влизане отново в ДАНС, този път на доста по-високо ниво, не като съветник, както беше на времето на Сертов. Така че през хипотеза за изнудване се така описва една от възможностите за причината за неговото демонстративно отстраняване. Значи за фигура като Алексей Петров може да генерираме не 2-3, може да генерираме 23 хипотези. Да. Кой всъщност го е извършил това? Но последните два дена ние виждаме много така сериозно количество информация, която се споделя в публичното пространство. Недялко Недялков, собственика на ПИК, няколко пъти вече споделя информацията, за която ние с тебе си говориме. Да. Така че той, Алексей Петров, не се е опитвал да участва в политиката. Той е участвал в политиката, ако повярваме на Недялко Недялков. Не, ние можем и на него да му повярваме до степен, че той се е виждал наистина с Борисов. Самият той в, може би, последното си медийно интервю по Нова или по Бити. Не, видео интервю. Видео в една от телевизиите, да. Точно тази снимка, мисля, че беше дискутирана. И той каза, че тя е от юни месец тази снимка. Двамата с Борисов. Борисов в спортни дрехи облечен. Борисов е този, за когото се твърди, че агент, досието Буда, така нареченото. Говорихме в началото на разговора. Мнозина хора, които разбират от видео, от фотография, казват, че това е стоп кадър най-вероятно. Тоест, възможно е към този стоп кадър Борисов седи с спортен анцук, и Алексей Петров до него с дънки и сако, мисля, че беше. Е възможно да е от цял запис, не просто някой е снимал там посредника, както каза самия Алексей Петров, без тяхно съгласие. Тоест, твърденията, че той е бил, понеже се познава и с двамата, и с Борисов, и с Петко Петков, бащата на Кирил Петков, от спортния си профил, покрай спортните си занимания,
Те са потвърдени за сега, струва ми се, при отсъствието на самия Петров, който е покойник, от Борисов, че е имало такава среща, от самия Петров, от към Кирил Петков и баща му, сякаш няма така ясно заявка, имало ли е такава среща или не е имало, но той се беше предложен, представен като парламентьор при създаването на така наречената не коалиция или сглобката, както по-късно ще стане известна управленската ни форма в момента. Как се отнасяте към тази възможност, той наистина да е посредничал при сглобяването на сегашното управленско мнозинство? Със сигурност е посредничал. Почти всички участници по един или по друг начин косвено го замесват в такива действия. Аз съм убеден, че някой е записал всичките неща. Рано или късно те ще излязат, тогава вече ще видим какво се е случило наистина. Виждаме, че няма нищо скрито, особено в века на смартфоните, на технологиите. Иначе ние може да гадаваме много неща, но те всъщност самите участници го споделят в прав текст. Имало е такова, участвено е, той е взимал решенията за това, за това. Така че това какво ни казва? Не се е познал по периферията. А това какво ни казва за... Не говоря конкретно за Петков, Борисов, който да било от преките физическите лица, участници в подобен процес. Какво ни казва за политическата ситуация в страната, при която мнозинство управленско, хипотетично, аз също нямам съмнение, че е напълно възможно да участвал активно Алексей Петров в процеса на договаряне на управленското мнозинство, но какво ни казва за именно за състоянието на политическата ни система, при която човек, около който има прякор, митове, легенди, достатъчно основания, нали, да го причисляваме тук към светлата, тук към тъмната страна, законната и извън законната страна на обществения живот, че той е, може би, наистина, така през твърденията, един от архитектите, основните фигури в структурирането на сегашната управленска, нали, мнозинство в властта. Нека да поставим въпроса последния начин. Представете си, избирателите на даден политически проект, дали са били, биха били съгласни да има такъв конструктор на бъдещото управление? Инженер. Инженер, хайде така да го кажем. Инженер-конструктор. Това е много тежък парадокс на българската политическа действителност. Ако си забелязал, да, всичките политически субекти с изключение на два или три се наричат политически проекти. Те не се дефинират като политическа партия. Те формално са политически партии. Да. Се наричат себе си политически проект. Вижте, един политически проект, това е нещо временно. И всичките участници в него го знаят това. За да имаш политическа партия с претенции да осъществяваш държавно управление, governance, както му наричат англичаните, трябва да имаш идеология. Трябва да имаш последователи, които гласуват за тебе заради тази идеология и заради бъдещето състояние, което им предлагаш. Да. Българският политически живот е пошъл последните 5-6 години. Това е една имитация на политически живот, в където се сменят най-различни играчи и затова голяма част от населението отказва да играе тази игра и затова имаме почти 60% негласуващи. Докато това нещо не се промени и докато не се появят истински политически партии, които носят отговорност за бъдещето на избирателите си и имат стабилни основи вътре в обществото, като политическа структура, идеи, кадри и така нататък, и така нататък, ние ще сме обречени на такива политически въртележки. Това е тежък проблем на българската политическа действителност. Това нещо трябва да се регулира чрез промяна в законите. Не конституцията, законите. Които да създадат буфери и да решат политическата безпътица, в която сме изпаднали. Затова казвам аз, че в момента политическите партии не ги интересува волята на избирателите им. Или избирателите не знаят, че всъщност те държат властта в себе си, гласувайки за тази партия или за друга. По този начин те трябва да структурират бъдещето политическо управление. И затова всичките тези договорки могат да стават на тъмно и изведнъж
избирателите получават конструкция, която много се различава от първоначалните им идеи, заради които са гласували. Ако въобще има първоначални идеи. Защото, както виждате, в България липсва предизборна борба. Няма борба на идеи, няма борба на хора. Погледнете, нали, примерно, най-просто избора за кмет на София. Тук борба няма. Да, и аз мисля, че личности, и те говорят на своя електорат, да, на своя твърд електорат говорят основно. Всъщност, имаме тежка политическа криза. Тежка политическа криза, която поражда всички останали. Тя поражда институционалната, правната и така нататък и така нататък. Политически проект има, говорим в сегашно време, има и Васил Божков. Завърналия се наскоро в България, също герой на прехода, един от най-богатите хора в България, собственик на спорен бизнес от към ценностна система и хазартния бизнес. Той има свой проект политически. От 21-а година, ако не бъркам годината, Българското лято учреди тази партия с идея да участва в политическия живот. Но покрай неговото завръщане има... Мисля, че нещата вече започват да придобиват по-ясни измерения, но не ни е съвсем ясно какво точно се е случило. Той е бил помолен да си тръгне, бил е експулсиран, бил е екстрадиран или доброволно се завръща. Има ли това значение изобщо за така, обществения разговор по темата? Как точно се е завърнал? Доброволно, помолен да напусне или екстрадиран? Бизнеса на Васил Божков си е изцяло законен. Значи, това, че някой играе хазарт, е негов проблем. Не, съмнителен от към нравствената или моралната гледна точка, казах. Иначе... Всеки сам си решава. Да, всеки сам си преценя, да. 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 Днеска сутринта четах, че края на септември Васил Божков има изслушване пред американски съд. Хайде да видим какво ще се случи след това и тогава ще може да правиме такива прогнози и да се извадим и изводи какво всъщност се е случило последните два месеца. Защото според мен тази линия е най-така, за мен е най-мога да я кредитирам. Да. Това е интересно, това аз съм го пропуснал, вероятно защото нали, малко съм закъснял с новините днес, но той ще бъде изслушан вероятно дистанционно, тъй като е домашен арест, има гривна с която да бъде проследявано движението му или според вас е възможно да бъде допуснат под охрана да отиде до щатите и да се върне? До посолството е достатъчно. Не е нужно да отива до щатите. До посолството е достатъчно. Защото това, отклонявам се от темата, но друг човек също с прякор, банкера Цветан Василев, той беше известен с прякора заради украшението по лицето му, мустака, така му викат. Отдавна имаме този спор в обществото, може ли да бъде изслушан по видеовръзка? Има ли пречка правна според вас да бъде изслушан един такъв съществен свидетел или обвиняем, нали, по дистанционно? Няма процесуална пречка да бъде изслушан свидетел дистанционно. Въпросът е вече защо, как, не се кога, качеството му на какъв. И вече тук всичко зависи как се е оформена документацията на съответния орган, който изисква това изслушване. Господин Божков, той разказва неща, които обаче сякаш ги няма в обвинението, повдигнато срещу него. Има 19 други, включително и... подстрека, побудителство към убийство или там опит за убийство и така нататък. Но разказа му за тези легендарни 60 милиона, които е предал през Васил Горанов към, твърди се от него, към Борисов, той наистина не фигурира, струва ми се, в, така не е в интереса на обвинението. Но този негов разказ, той се самоинкриминира на практика. Мисля, че той се опитва да го представи като рекет, нали, че той е бил изнудван да дава тези пари. Това е единствения начин да не бъде обвинен. Ако той е бил изнудван, неговите деяния не са инкриминирани. Това е единствения начин той да разказва тези неща.
Тоест, при тази хипотеза, ако е вярна, той може да бъде наистина защитен. Няма да бъде, защото всички знаем кой е, но може да бъде свидетел с по-особен статут. Да, защото той бил принуден да извършва тези неща. Това не е по негова воля. Изнудването декриминализира действията, заради които е изнудван субект. А вашата оценка каква е? Това е защитна теза. Моля? Извън защитната теза, която вероятно адвокатите, ако се стигне до съд именно по тази хипотеза, ще чуем в съда, нали, пледуариите в тази посока, но вашето мнение какво е? За изнудване ли става дума или за добре структурирана и организирана верига, при която от политическата власт към него има услуги под формата на специфични правила за данъчното отчитане на хазартната дейност, а от него към властта са тези 60 милиона. Коя от двете е по-реалистичен сценарий според вас? Организирана двупосочна верига, хранителна или изнудване? Зависи за какво ще се съберат доказателствата. Реално погледнато, това са неговите твърдения. Ще разбереме накрая. То е нормално един обвиняем да издига защитна версия. Но в обратния вариант, ако е истина, нещата седят много зле за държавата. Аз си давам сметка, че тези теми, те могат да бъдат обсъждани най-адекватно, струва ми се, именно принципно. Какво означава? Какви са тези симптоми и каква е диагнозата на обществото ни? Защото ако ви попитам директно, наистина ли Васил Божков е организирал убийството на АП, нали, примерно, това е въпрос, който наистина от сферата на следствието, то трябва да събере доказателства, да ги постави в съда. Аз нямам отговор на такива въпроси. Да, и аз затова избягвам тези въпроси, наистина, защото това не би било нито публицистика, нито журналистика, нито би било изобщо смислен разговор, както и да го определяме това нещо, нали? Тъй като трябва да гадаем или да говорим с заклинания и пожелателно, според емоциите си. Аз мисля, че Иван Петров е бандит и за да говоря за него като бандит. Аз мисля, че той е полезен за обществото и говоря за него като светило обществено. Но Васил Божков напоследък влезе в разговора и с предполагаеми руски връзки. Това ни праща към темата за руското влияние в България. А това е темата за националната сигурност. Имате ли усещането, че българските служби отчитат този риск? Риска по посока бившия Съветски съюз, бившето соцпространство, най-вече, разбира се, с адрес Любянка, Москва, тяхното КГБ, по-късно ще стане ФСБ. Има ли такъв риск и мислите ли, че службите ни си дават ясна сметка именно за тази опасност, политическо-икономическо влияние на руските интереси, а двупосочно и ние заради ситуацията в момента, а и Русия ни приема нас за враждебна страна, не дружествена, както те казват, неприятелска държава. Ние сме членове на НАТО и Европейски съюз. Тоест, априори се явяваме противници за Русия. И обратното. Русия е наш противник. Така е дефинирано в документите на НАТО. Респективно, това значи, че те работят с всички сили и средства против нас и ние работим с всички сили и средства против тях. Така че няма нищо изненадващо в руско влияние, в информационни операции, в шпионство, в опити за проникване, в опити за влияние, икономическо, политическо и всякакво друго. Това е игра, която се играе във всички държави. Вече кой може да я играе и дали можем ние да участваме адекватно на този терен, това вече е съвсем друг проблем. Например, въпросът, ето ще задам контра въпрос, нали, контра офанзива е пред... Контра коментар, да. Шпиони. Колко руски шпиони имаме осъдени в България? Или да го кажа така, колко шпиони има осъдени, защото това е шпионство, това е контрашпионажа. Да хванеме някой, който е извършил престъплението шпионство и да го докажем в съда. Член 104 и член 105 от наказателния кодекс. Ние от 91-а година нямаме нито един осъден какъвто и да е шпионин. Нито българин вербован, нито руски, който е действал на терен. Не, ние нямаме осъден въобще шпионин, който да е служил на която и да е държава. Има няколко емблематични дела, които са завършвали с
присъди за съвсем други неща и за съвсем други хора. Тоест, сега състоянието на контрашпионажа в България има нещо, което не е наред. Ако ние сме фронтова държава, т.е. ние сме намираме на границата между Русия и НАТО, би трябвало да имаме достатъчно способности и да хванеме руските шпиони. Защото по логика те трябва да са много. Това е интересен въпрос наистина. Интерес за България. Интересен въпрос е, имаше наскоро, преди не повече от година, няма да си спомня точно месеца, от Словакия мисля. Техните служби публикуваха видеозапис, при който се вижда заместника на военното аташе на руското посолство, мисля, че в Словакия беше, да не сбъркам, предава пари от единия джоб в другия джоб, втори път, нали, по 500 евро се твърди за него лично, за вербования и за някой, който да направи там медийна публикация или нещо от рода в полза на руския наратив. У нас имаме, наистина имаме по-скоро низ от събития, които създават вицове, нищо повече от това. Едни възрастни пенсионери бяха така заловени, даже не знам на каква фаза е в момента, били си опаковали телефоните в алуминиево фолио, нали, за да спрат проследяването и какво ли не, но наистина имаме изгонени, експулсирани от България, изгонени служители на руското посолство, независимо с какъв ранг, нали, от чистача до дипломатически ранг, но нямаме нито веднъж, това съм си задал този въпрос и може би вие да отговорите, нямаме информация за българин, вербован, който да е извършил някаква конкретна шпионска дейност. Документ, видео заснел е нещо, подслушал е, нали, откраднал е документация някаква, предал е. Така информация сякаш липсва извън един-два наистина смехотворни медийни сюжета. Това, какво означава това? Два варианта. Или няма руски шпиони в България, или ние нямаме способност да съберем качествени доказателства за предсъда. А може да е трети, нямаме желание да правим това. Е, едва ли. В смисъл, в службите работят достатъчно отговорни хора, да, които това им е работата. Защото това, че ние знаеме нещо, нали се сещаш, че някой трябва да го докаже. Който събира с цел да издаде на чужда държава или организация информация, представляваща държавна тайна. И за всички тези неща ние трябва да имаме железни доказателства, да ги сложим на масата и съда да каже, да, този човек е шпионин. И той е работил в полза на еди коя си държава, така, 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 по еди къв си начин. И всичко това е доказано. Накрая съдията казва, осъден за виновен, шпионство, да, еди кво си. Но това е не по-лош вариант, при който нямаме способни хора, нямаме възможност да правим реално контрразузнаване или контршпионаж. Това също е не по-слаба и не по-лека диагноза. Значи, голяма разлика е между контрразузнаване и контршпионаж. Контршпионажът е част от цялото контрразузнаване. Контрразузнаването притежава много по-силни инструменти. Друг е въпросът дали ние имаме сили и средства и способности да ги осъществяваме. Например, прословутите, нали, много условно хибридни операции. Да. Кой противодейства? Имаме ли инструмент да противодействаме на едни информационни операции? Виж, аз 2010 година първата ми дисертация на тема информационно-психологически операции. 2010 година, когато още никой не говореше за хибридни войни и за такива така, неща. Така наречените ПСАЙОП. Те много по-сложно от ПСАЙОП. Въздействие върху големи маси хора и таргет групи чрез моделиране на възприятията им за действителността. Така много нещо, което дава огромни способности на една малка държава да управлява по-големи и по-силни от нея държави. Но това нещо, по принцип, тази теория и практика в България е неглижирана. До ден днешен ние нямаме такава структура. Това, че наблюдаваме нещо и спираме един или друг сайт, това само утежнява ситуацията. Защото този, който е подложен на някакво външно влияние, той винаги ще намери начин да задоволи тези свои потребности. Като спреме единия канал, той ще отиде в канал, който ние още не знаем, че съществува и по никакъв начин не може да проследяваме какъв е ефектът от такива операции. За съжаление, ние изоставаме чисто теоретично и технологично
с много години от съвременните теории и практика на контрразузнаването и на защита на държавата. Защото ти каза в началото, като анонсираше предаването, че контрразузнаването защитава там опитите за достъп до информация. Контрразузнаването не защитава само информацията. Контрразузнаването защитава нещо изключително важно в държавата. То защитава системата за взимане на решения на държавно ниво. Тоест политическата ни система. Ако... Моля? Политическата ни система на практика. Не само политическата, и държавното управление. Защото когато имаш един агент за влияние, който е инфилтриран, той по никакъв начин няма да развява руското знаме. Напротив, той ще говори само това, което трябва да се чуе и което ще го направи безопасен за обществото. Ще бъде най-големия евроатлантик. Най-големия евроатлантик ще бъде. Абсолютно. Той ще развява украинското знаме, ще е за НАТО 100% Европейски съюз, така. И не случайно Исус е казал, по делата им ще ги познаете. Да. Именно делата са това, което наблюдава едно истинско контрразузнаване. И то защитава системата, механизма, по които се взимат държавнически решения. Те са политически, те са управленски и така нататък и така нататък. Това е нещото, което трябва да фокусира вниманието на едно контрразузнаване. Един шпионин, че е хванат или не е хванат, няма никакво значение. Шпионина ще извади 10 документа. Тези 10 документа, след като разбереме, че той ги е предал на чуждата държава, ще бъдат сменени, планове ще бъдат сменени, места ще бъдат сменени, механизми ще бъдат сменени. Опасността от един шпионин не е толкова голяма. Но когато имаме възможност да се имплантират, да се инфилтрират дълбоко законспирирани чужди агенти в системата за държавно управление, тогава нещата стават много страшни. Тогава целият ресурс на държавата работи за чуждата държава и ние го приветстваме това нещо. Но, за съжаление, ние нямаме интелектуалната мощ и способност първо да осъзнаем този проблем и после да създадем такива служби, които наистина да ни защитават именно от такива заплахи. Това е... Две неща тук са интересни. Съвсем накратко, в едно изречение, ако мога да го обобща без да сбъркам, Юрий Безменов, един беженец от руските служби, съветски служби, през 80-те години в Штатите, разказва много подробно точно тази система на промяна на обществото в дълбочина, на коренно ниво, с тези средства на информационно-психологическите операции и въздействие. И той тогава, през 80-те години, казва, че ако вие си мислите, че тази война сега започва, се лъжете, тя вече завършва, тя вече е в финалната си фаза и Запада губи, много сериозно губи. Може би той надценява в известен смисъл руските служби, съветски и руски днешни, които изпратиха двамата юнаци в Солсбъри, нали, и които така се интересуват от белиото на Алексей Навални. Има основания да вярваме, че това в голяма степен е точно така, както се описва в разследваща журналистическа дейност. Нали? И двата процеса. И Скрипал в Солсбъри, и Навални в Русия и така нататък. Но по-скоро този сюжет, който описва за информационната психологическа война или войната от ново поколение, един руски генерал го казва, съвременен военен, която включва и тези методи на водене на военни действия, на агресивни действия. Въпросът ми всъщност е следния. Нашето общество днес сякаш показва тази симптоматика на много високо ниво. Умишлено бягам от конкретизирането, ще го оставя на вас, доколкото искате вие да конкретизирате. На много високо ниво в политическата ни система ние чуваме и виждаме действия, които могат да бъдат описани именно като действия, симптоми за това, че в нашата държавна власт на много високо ниво има хора, които са ангажирани, които участват в тази власт в услуга и в интерес на друга държава. Конкретно в случая говорим Русия, в сложната военна и геополитическа обстановка, в която живеем в момента. Това така ли е или аз драматизирам малко повече, отколкото е необходимо? Вече забравих кой го беше казал. Не търсете конспирация там, където има просто човешка глупост.
Така че, Да, но човешката глупост може да бъде стимулирана. Да. за съжаление, има и самородни таланти. Слушам ви, да. Става въпрос, че тези процеси са много сложни. Да. Държавата трябва да създава механизми за управлението на тези процеси и механизми за защита на тези процеси. В България, аз не случайно малко по-рано ти казах, ние имаме проблем с конструкцията на държавата. Проблем с конструкцията, по която държавата функционира. Взаимния контрол между трите власти. Балансираща роля на президентската институция. Нали, не по сегашния наратив. Тя има много, много точна роля в баланса между трите власти. И всъщност, каквито и служби да създадеш при тази сгрешена конструкция за взимане на решения, механизмите за държавно управление, те винаги ще са извън събитията. Защо? Много просто. В България няма механизъм за взимане на държавнически решения. Тоест няма орган, който генерира решения, които са за бъдещето на държавата, т.е. политически решения. В една нормална държава проектирането на държавната политика е 50 години напред. Да. Тоест, той Руснака е бил много прав, като е казал 80-те години, тя тази работа вече свърши. Тоест, в момента Как се ние ожени, нали? Да, в момента ние получаваме, т.е. наблюдаваме събития, които са проектирани 50 години напред. И това не само от изток, не само от запад. Защото когато говорим за Русия, никога не бива да забравяме Китай. Много хора са фокусирани в Русия, всъщност забравят, че основният локомотив на контрапункта на западното общество е Китай. Да, И да. голяма част от действията на Русия, те са проекция на китайската политика, по една или по друга причина. Но в България беше разрушен механизма за взимане на държавнически решения. Защото, ето задавам съвсем такъв резонен въпрос, аз го задавам на всички мои студенти. Кой в България генерира вариантите за решения? Вариантите, които трябва да бъдат, един от които трябва да бъде избран, подаден политически, геополитически, държавнически въпрос. Кой е органа, където тези неща се обсъждат? Защото това всъщност е ключови орган на държавата. Това е най-строго защитаваният механизъм. Може би, Ние нямаме. ако мога да отговоря така като шеговито казано кандидат, ваш студент, аз мисля, че това е сложна система наистина от различни дирекции в различни служби, които анализират риска от Североизток, но и от Изток, нали, от Русия, но и от Китай, които отчитат необходимостта ние да сме в по-тясно взаимодействие с нашите партньори от Европейския съюз и НАТО, но отчитат и необходимостта все пак да имаме някакъв предел на държавната тайна, която, нали, не бива да бъде, трябва да бъде опазвана по един и друг начин. Дори с приятелите си, нали, не споделяме всичко, образно казано, в политическия смисъл на думата. И оттам вече, като има качествено генерирана такава информация, тя стига до няколко властови центъра. Основно през парламента, ако приемем, че той е този, който пряко или косвено създава българската външна политика, упълномощавайки Министерски съвет и, нали, министър-председателя, а и президента, който също в някакви условия и в някаква рамка също представлява и реализира външната политика на България. Под външна политика включително отчитаме и геополитическите интереси, стратегическите интереси, защитата на тези стратегически интереси, което вече е, нали, контрразузнаване, може би, ако не бъркам терминологията, контршпионаж, нали, залавянето на шпионите у нас, които действат на терен. И когато тази система сложна не функционира нормално, ние попадаме в тази ситуация, в която, както, нали, говорихме малко по-рано, Юрий Безменов казва, късно е вече. Проекцията е 50 години напред, а вие си мислите, че сте в първите 5. Правилно ли отговорих? До някъде. Добре, къде сбърках? Къде Много, сбърках? много хора смятат, че службите са всезнаещи. Само че службите са част от изпълнителната власт. Тяхното ниво е прекалено ниско и тяхното полезрение е прекалено тясно. Те са много тясно специализирани.
Тоест, грубо казано, те могат да виждат и да чуват, но не могат да мислят. Защото за да мислите на държавническо ниво, ви трябва много сложен анализаторски механизъм. Е, те би трябвало да са далеч от политиката също така, нали, в този смисъл, нали, да предлагат политически тези. Без политически тези няма как да взимате решение. Нали? От едно, държавното управление започва над службите. Службите са инструмент, не случайно те са част от изпълнителната власт. Народното събрание трябва да генерира решения, които не да упълномощава, а да възлага за изпълнение на президента, на министър-председателя и на всички надолу по веригата. Ние много забравяме, че всъщност ние сме парламентарна република и орган за управление на тази република е Народното събрание. То трябва да взима решения, всички други да ги изпълняват. Но, за да взима Народното събрание решение, някой трябва да генерира варианти. Защото едно решение, то не е идеално. То е избор от плюсове и минуси от всеки генериран вариант. И народните представители, това им е най-голямата отговорност, да изберат това, което е в съзвучие с нашата стратегия за следващите 50 години. И веднага възниква въпроса, а каква ни е стратегията за след 50 години? Тоест, някой генерира ли е желаното състояние, в което трябва да постигне държавата след 50 години? Това е интересен въпрос. Аз съм го задавал на мои събеседници. Търсили сме отговора за така наречената национална свръхцел. Ако искате, я формулирайте вие както вие я виждате, но експертният разговор за системата на сигурност по-скоро предполага не толкова даване на дефиниция на геополитическия курс на страната или нещо друго, а по-скоро търсене на отговор на въпроса имаме ли изобщо такава национална свръхцел, която включва всичко ни, геополитическа ориентация, стратегическо партньорство, това е много, или нямаме. Ако нямаме, много, защо? Да, слушаме. Много отговорна задача, за да може един човек да я генерира. Това се нарича национален идеал. Той е най-върховният израз на суверенитета на народа. Тоест, най-върховният израз на възможността народа да упражнява властта си. Националният идеал е функция на Великото народно събрание. Великото народно събрание като най-висшия израз на суверенитета. 400 човека, мажоритарно избрани, нали, без политическа окраска и така нататък. Всяко едно Велико народно събрание, и няма нищо страшно в това да се свика Велико народно събрание по всяко време, когато се прецени, че националният ни идеал не отговаря на интересите на народа. За съжаление, 91-ва година на това Велико народно събрание генерира конституция, но не генерира национален идеал. А конституцията е всъщност, аз съм го казал вече няколко пъти, наръчника, правилата, да, за реализация на националния идеал, да. Ние ще постигнем този национален идеал. Затова само такъв орган с такава висока представителност на народа може да генерира и е много опасно отделни политически партии да си изземват правото да генерират те национален идеал, защото те нямат необходимата политическа представителност. Има ли такива в момента? Там? Моля? Има ли такива партии в момента, които говорят от първо лице единствено число, нали? Аз знам. Всички партии, защитавайки своята конюнктура, казват, че знаят как иска да изглежда държавата след 50 години. Обаче това не е ли... Някои не интерпретират и такива неща. Това не е ли обаче опасна утопия, опасно утопично мислене, което има рисковете да се превърне в дистопия? Периода на отсъствие на партии, ние го знаем през 30-те години на миналия век, забраната на партиите, 10-ти години, мисля, че продължава. Не може без партии. Да. Не може без партии. Защото ако Великото народно събрание задава посоката, партиите са тези, които реализират начина, по който ние стигаме до тази посока. В зависимост от това, техните избиратели, колко са като брой и как желаят ние да стигнем до този национален идеал. Добре, така, темата за... Партии са един изключително необходим инструмент на демократичното управление. И аз съм чувал много такива идеи, виждате ли, като са забранили партиите и държавата тръгнала да се развива. Това е много опасно. Защото така се прекъсва волята на суверена.
Темата за Велико народно събрание е много интересна. Особено необходимо е да се анализира и от това доколко то наистина, ако бъде свикано, ще събере точно такова представителство, каквото вие описвате, защото аз мисля, че рискът в момента... Не отварям тема, ще може да, така, да ми отговорите, ако искате, разбира се, но рискът в момента да се напълни просто с хора, зад които стои или някакъв ясен или не съвсем ясен икономически интерес, които просто могат да платят кампанията на мажоритарни кандидати или просто избраните мажоритарно кандидати на водещите партии у нас. Тоест, 240 ще се реализира в 400 народни представители. Малко повече и малко по-сложно за управление, но горе-долу същата политическа ситуация ще видим. И моментната снимка на 240 днес ще бъде същата като на 400 след година или когато там, ако хипотетично бъде свикано. Това е, не знам дали е реалният път и правилната посока според мен. Ако искате, коментирайте, ако не, да минем към следващия ми въпрос, свързан с националната сигурност днес. Нека да кажем така, българският народ е мъдър. И ако той не може да генерира Велико народно събрание, което да реши бъдещето му, горко му на българския народ тогава. Интересна тема е. Със сигурност ще, даже може и с вас да я продължим конкретно за тази идея, но през националния идеал, аз както го нарекох национална свръхцел, т.е. стратегия, която повече или по-малко с фината настройка на конкретните си политически виждания, отделните политически играчи, партиите трябва да реализират, това сякаш наистина го няма днес. И то се видимо е според мен именно в условията на този разнобой, който виждаме, когато парламентарната форма на управление у нас е нарушена, т.е. нямаме парламент, нямаме редовно правителство. През последните 2-3 години гледахме основно служебните кабинети на сега действащия президент. И моето усещане е, че външната политика, която този кабинет и неговия дуайен, принципал или шеф, президента, реализираха, тя не беше в синхрон или в необходимата степен на синхрон, на така, синхронизация с това, което все пак, добре или зле, куцо или по-уверено, парламента като представител на суверенния български народ, нали, оформя като посока за развитие през членство ни в Европейския съюз, членство ни в НАТО, действия в съответствие с общите решения и на двата алианса, и на Европейския съюз, и на военно-политическия съюз НАТО. Това така ли е, този разнобой във външната ни политика? Ти дефинира един от основните конструктивни проблеми на държавното ни устройство. Добре. Този проблем, който ти разказваш, той се решава много лесно. Да. Много лесно се решава. Законово трябва да се отнеме възможността на министрите да назначават, да уволняват държавни органи. Не го разбирам много ясно. Едно служебно правителство, какво прави? На тези министри, служебните министри. На всички министри. Добре, слушам. Няма значение дали е редовен или служебен кабинет. Има голяма разлика между политическия кабинет и държавното управление. Държавното управление е непрекъснат процес. Да. А политическия кабинет се сменя, да. Закона за държавния служител дойде с тази идея, че държавният служител стане независим и изведнъж в специалните закони, защото ако прочетеш закона за държавния служител, там пише органа по назначаването, без да дефинира кой е той. Изведнъж специалните закони казват, министъра назначава, уволнява, премества и така нататък, и така нататък. В нормалните държави министърът реализира политики. Той не управлява държавни органи пряко. А всички държавни органи се управляват от Народното събрание. Казано просто. Представи си един служебен кабинет да не може да смени нито един шеф. Неговата задача тогава каква е? Ми да организира изборите. Той няма какво друго да прави. И тогава този въпрос с безкрайните изчегъртвания, смяни и така нататък се решава от само себе си. И в Конституцията той така е заложено на държавното управление. Само ето това нещо да се промени и решаваме веднага проблема. Защото тук вече, когато един служебен министър има право да назначава и да уволнява, всъщност този служебен министър, той е назначен от президента. Реално погледнато, президента се набърква пряко в изпълнителната власт. Няма значение кой е президент.
което не му е функция по конституция. Защото тази изпълнителна власт, която той е назначил, тя е формално изпълнителна. Тя не проистича от народния суверенитет, нали, от народно събрание. Тя проистича от волята му. И затова, вместо да се правят страшни конституционни конструкции, които, нали, едно нещо, което работи, като почнеш да го пипаш, то ще се развали още повече, единственото, което трябва да се направи, е да се прекъсне ето тази връзка. Да, следва съвсем логичния въпрос. Кой тогава назначава главния секретар, началника на там, щаба, шефовете, на отбраната, шефовете на службите, да. Да, така, всички държавни органи, те не са безкрайно количество. Много просто назначават се от Народното събрание. С ясен мандат. Назначават се от Народното събрание. И правителството всъщност, то работи с тях, но не може да оказва такова пряко влияние върху държавната администрация. Защото сега с държавната администрация при всеки нов кабинет, при всеки нов парламент минава на отслушване и подслушване и оглеждане, да види кой ще е новия министър, за да знае кой ще е новия му директор. Такъв ли е казусът сега с главния секретар на МВР в оставка? Политическата власт иска неговата смяна, президентът се и натеше до един момент. Виж, това е абсурдно. В нормалните държави не седи въобще въпроса кой ще управлява професионалната гилдия. Професионалната гилдия издига в резултат на предвидима кариера трима заместници на действащия. Предвидима кариера, да. Да, трима заместници на действащия. Няма значение какъв ще е директор, главен секретар. И Народното събрание избира един от тримата да го наследят. Тези хора, гилдията, тя най-добре знае кой става и кой не става. Но това нещо се случва само единствено, когато тя е защитена от политическата намеса, прякото политическо управление. Това нещо се къса 2006, 2005, 2006 година в България. И ние затова изпаднахме в криза на държавното управление, изпълнителната власт, държавните органи спират да работят ефективно на всеки 3-4 месеца. Какво се случи тогава, 2005-2006? Какво имате предвид? Извадиха службите от въоръжените сили. Виж, ролята на президента е много особена по българската конституция и той е много хитро измислено и много правилно позициониран. Той е върховен главнокомандващ. И той има безспорна експертиза. Пак казвам, абстрахираме се от сегашния президент. По принцип, говориме за фигурата президент. Той трябва да има безспорна експертиза само в едно. Кой става за генерал и кой не става за генерал. Съвсем целенасочено упростявам нещата, за да може аудиторията да ме разбере. И всъщност, ролята на президента е да каже, когато Народното събрание предложи един човек да заеме дадена длъжност, той става или не става да получи висше военно звание. Ако става, президента казва да, става генерал и той отговаря на изискванията за заемане на длъжността и заема длъжността. Когато обаче отнеха от президента службите чрез девоенизацията, те отнеха ето този механизъм, чрез който президента можеше да дава своето мнение, и то безспорно мнение, защото Народното събрание не е вещо да каже кой става за генерал и кой не става. Нали така? Изпълнителната власт по същия начин. Това нещо посече възможността президента чрез своето уникално правомощие да регулира назначенията в сектора за сигурност и в отбраната. Защото голяма част от службите, те участват в войната. Те не може да не са комбатанти в мирно и военно време. Това е невъзможно. Сега закона предвижда, като почне войната, службите ще станат военни. Ама то вече е късно да стават военни комбатанти, да го кажем така, като почне войната. Но да се върнем на ролята на президента. Това нещо позволи много къса намеса в кадруването в службите.
и станаха къси пътеките. Например, за да станеш главен секретар, ти трябва 10 години в сектора за сигурност, 5 от които на ръководна длъжност. Ма ти може да си бил 10 години пожарникар. Може да управляваш полиция. Или обратното. Един полицай може ли да управлява пожарна? Или още по-тежък вариант. Той може да е бил, примерно, в някоя малка агенция, как ГДИН, или в ГДО, сектор за сигурност, бил е на ръководна длъжност, изведнъж го взимаме и го назначаваме съвсем правомерно за 4-звезден генерал. Ето, това Аз е обаче абсурд. тук имам своите задръжки, свързани с това, че прекалено се инструментализира и опростява функцията на президента до това да е експерт, военен, да речем експерт. И то не е експерт на в смисъл на такава пряка експертиза, а по-скоро експерт-оценител. Експерт-оценител. За мен президента, независимо в каква форма, нали, президентска форма на управление, полупрезидентска или като нашата по-скоро представителна, това е фигура, която събира много повече в собствената си личност от това да познава кой полковник е подходящ, нали, за генерал-лейтенант, примерно, да бъде повишен или Това не нещо го от рода. казва самия, това не го казва самия президент. Това го казва профила на неговата администрация. Да, Един да. президент може да е Президента трябва воен, да може може да не е. да събере, той трябва да е визионер и политически лидер. Човек, който да може да раздели на обществото със своите идеи и да увлече голямата част от обществото след собствените си идеи и визия за това каква трябва да бъде държавата. Такъв е варианта Няма с... политически. Той Да. няма такива правомощия. Той не може. Разбираш ли, той не може да увлича. Когато Ако иска да гласуваме за увлича, него, трябва ние да се. гласуваме за него, защото той говори за всичко. От футбол до, не знам, до шпионаж, контршпионаж, икономическа престъпност и какво ли не, нали? Той говори за всичко. И ние гласуваме Там е според това проблема. какво чува. Да, да. Президента не е политик. И не бива да бъде политик. Той затова е деполитизиран. Нали, политик в българския смисъл на думата. Да. Той трябва да е държавник, защото той управлява въоръжените сили и чрез тях той балансира както изпълнителната власт, така и съдебната власт. Все пак да не забравяме, че в съдебната власт има военни съдилища и военна прокуратура, военни следователи. Да, той подписва указа за главния прокурор, за конституционните съдии, т.е. не Сега, трябва да това, познава само хората под пагон. това е един много Да. интересен въпрос. Защо президента подписва указ за главен прокурор? Защото така е написано в Закона за съдебната власт и Конституцията му дава тия правомощия да назначава лица, изрично упоменати в някакъв закон. Но да се върнем на технологията. Главният прокурор по никакъв начин не влиза в иерархията на управлението на президента. Той е част за момента от независимата съдебна власт. Другият въпрос е дали прокуратурата трябва да е в съдебната власт или трябва да е извън. Но в момента, поради каква причина президентът ще назначава главния прокурор? Няма причина. Това е пришито с времето е така, за да има някаква процедура. По същия начин има и такива доста други длъжности, които са му дадени като правомощие да ги назначава в някакъв закон. Но това е извън неговите правомощия. И когато същото е изпълнително с квотите в Конституционния съд и в Висшия съдебен съвет, И в президента, съвета за той трябва електронни да е. медии също, в съвета за електронни медии също, да. Да не говориме, да, и за съвета за електронни медии. Това са нонсенс. И тогава вече президента почва да политиканства. И нещата се размиват и неговата роля всъщност на обединител се губи. И всъщност той не изразява вече единството на нацията, а започва да прави политически шмекерлъци. Но това е абсурдно. Това нещо, то е заложено като грешка в самата конструкция. Президента е единственото, което може да управлява, както каза и Конституционния съд, въоръжените сили. И чрез тях Да. той да осъществява баланс на властите. Защото той е много интересно. Примерно, директора на областна дирекция на МВР, той не може да е само полицай. Той изпълнява много специфични функции. И е съвсем логично, както беше до 2006 година, той да е генерал, респективно президента, да има визия,
кой става директор на областна дирекция. А ние в момента ги сменяме директорите на областни дирекции през 3 месеца. Как ще функционира тази администрация там, тези служби, как ще работят? Добре, разбирам ви, това също е интересна тема. Може би ще я развием, ако при взаимно съгласие да продължим темата в отделен епизод на Контракоментар. Но аз се замислям за една... Връщам се към началото на разговора и вървим и към приключване. Замислям се за точно тази част от разговора ни, в която обсъдихме информационно-психологичните операции като част от войната от ново поколение. И отчитам факта, че не сме съдии, няма да произнесем присъда, нито сме необходимото мнозинство в парламента да завършим и да представим пред Конституционния съд процедура по отстраняване от поста на президента. Но хипотезата, която струва ми също нямаме основания да се съмняваме в нейните основни измерения, за това, че Руският институт за стратегически изследвания, РИСИ, поръчва, и аз съм разговарял с шефа на социологическата агенция, който пред мен в прав текст, в отговор на журналистически въпрос, каза: дойдоха момчетата от РИСИ и платиха изследването. То стана известно, след това публично беше оповестено това изследване, според което през 2016 година Руският институт за стратегически изследвания, РИСИ, в чиито сфера на дейност попада България, определя профила на бъдещия кандидат за президент на републиката. След това започва сюжета среща между Решетников и Корнелия Нинова. Номинацията на президента, сега действащия, избран за втори мандат от БСП тогава, а и за втория, подкрепен от БСП. Цялата тази сюжетна линия, тя може да бъде екранизирана, сигурен съм, от някой талантлив холивудски режисьор и сценарист, но ако трябва да разсъждаваме в категорията на националната сигурност, проблематична ли е тази сюжетна линия от гледна точка на националната сигурност според вас? Има една емблематична книга, която много често наричат Библията в контрразузнаването. Тя се нарича Страната на кривите огледала. На това ниво нищо не е така, както изглежда. И е много рисковано на базата на откъслечни факти ние да правим генерални изводи, защото това е първо ниво на анализ, което е първо ниво на самоизмамата. За да може да Безспорно е. дадем Да, отговор, окей, извинявайте, да, за слушам, да дадем слушам. отговор на този въпрос, трябва да се анализират много неща. Това е всъщност смисъла на такава операция, проведена през този институт. И тя по този начин ни насочва към един човек, който всъщност е негоден, но е изчислен. Плюс това днеска даже излезе една статия в на сайт, че се оказва, че Алексей Петров е завел Румен Радев при Корнелия Нинова и е О, финансирал той и със 100 там. хиляди кампанията. Бре, това не, я, и това не съм го видял. Интересно, да, слушам ви. Затова ти казвам, виж, очевидните неща не са истина. Закон Божий в контрразузнаването. Те са Не, предназначени за... очевидно е, че водим този разговор в момента, нали? Това, което имах Те предвид, е, са че има няколко... предназначени да управляват таргета аудиторията. Те са предназначени да манипулират възприятията и да модифицират действията, защото тези неща те лесно се изчисляват. Да, Дали е но вярно или не, ще видиме вече, когато когато видим се и други изследва документи, примерно, в съвкупност всичките действия, видимите и невидимите, на един такъв кандидат и после и президент. Аз имах предвид, Но... да, ние виждаме част от неговата политическа характеристика, я виждаме именно президентствайки, но има няколко неща, които струва ми се не могат да бъдат отречени. Факта на съществуването на това изследване, факта на това, че е поръчано от Руския институт, потвърдено, с ушите си чух, нали, шефа на агенцията по това време. Факта на срещата между Решетников и Нинова, потвърдена и от двамата, оспорва се тайминга, нали, времето кога се е случило и съдържанието на разговора, но такава среща е имала. Факта е в това изследване, че профила трябва да бъде еди какъв си надпартиен, по възможност, нали, мъж в разцвета на своите сили, военен там, не ги помня точно характеристиките, но ги има описани. И факт е, че сегашният президент е един от малцината, които тогава се вписваха в този профил и той беше контрапункт. Дори това мисля, че го имаше заложено като контрапункт на Борисов трябва да бъде, който също беше генерала с униформата, нали, с широките лампази по панталоните и всичко останало.
Тези факти, те са, струва ми се, безспорни. Махаме от уравнението политическата интерпретация и анализ. Тези факти какво ни говорят от гледна точка на националната сигурност? Тези факти говорят, че някой се опитва да управлява политическото ни пространство. Ние нищо не сме направили. Тези Нищо неща не не сме са направили. известни от днес. Ние Да, какво сме направили естествено. по въпроса? Ами, Сега, може би... тук има, Да, няколко, слушам. има няколко тънки момента. Такова профилиране, извинявам се, ама чак такъв стратегически институт да се ангажира, за да се генерира един профил контрапункт на тогавашния Борисов, не е нещо сложно. А Дет се вика, второто, и ние можехме да го поръчаме тук, да го направим това изследване. Тези неща не са толкова сложни. Въпросът е, че в това изследване има явно други неща, които ние не знаем. Които не сме видяли, Въпросът е да, в... разговорите, които са проведени с въпросния Решетников с Корнелия Нинова. Ние също не знаем за какво са си говорили. Не знаем статуса на Решетников. Той може да е всякакъв. Представете си пък, че той е бил двоен агент. Примерно, Руснак, обаче управляван от британците. Примерно. Разбирам Кому ви, да. какво е изгодно? Много, Окей, вижте, да. много са сложни нещата, за да ги обясняваме просто. На От това друга страна, ниво. една друга Разбира се. популярна максима е, че обикновено гениалните неща имат прости обяснения и решения. Да, Или но има и друго. Не обратното, бива нали? да Простите решения обикновено приумножаваме са... същността на едно явление. Разбирам ви. Добре, защото разбирам ще ви... изпаднем в Това едностранчивост. Това също е интересна тема. Много теми се очертаха, които са така потенциално търпят развитие, включително и в разговор между нас. Ще се хвана за това, което казахте току-що, за да вървим към приключването на разговора ни, с благодарност за участието. Очевидно, че това е спорно, неприемливо, ще кажа аз, от гледна точка на националната сигурност, и очевидно, че нищо не е направено. Мисля, че това бяха точните ви думи. Какво трябва да се направи? Ако говорим за едни служби сега, една концепция за национална сигурност, да приемем, че такава съществува, има изградена по начина, по който вие описахте, че трябва да бъде направена според вас, какво трябва да се направи сега, за да стигнем до това състояние на нещата, в които, отново ако вземем примера с щатите, виждаме тяхната разузнавателна общност, така наречената intelligence community, има съпротивителни сили. Ние може да спорим около това добър или лош герой е Тръмп, но виждаме, че има съпротивителни сили. Виждаме съда. Може да повдигне щатски федерален съд, може да повдигне обвинение, и то тежко, срещу президент на Америка. Нали? Няма бивш президент. Какво трябва да се направи у нас? Какъв е диагнозата? Поставете диагноза на сегашното състояние на нашите служби по отношение на националната сигурност, разузнаването, контрразузнаването, шпионажа, контрашпионажа, тъй като струва ми се, това е основната сюжетна линия през целия ни разговор. Значи, диагнозата е следната. Липсват доктринални основи. Тоест, ние нямаме база, на която да стъпиме какво трябва да постигнат тия служби. Теоретични наработки по темата няма. Това нещо отдавна е загубено и всъщност всичките знания на политиците за службите е, ти го каза, СРС-та да. И шпионите. И цецомобилите, така наречените цецомобили, кетчерите, нали, и прочее. Да. Да, това не са службите. Службите са едни високо интелектуални среди структури, които защитават държавата от всички видове опасности, видими и невидими. Тоест, там се изисква особен вид хора да работят. Тези хора трябва да са решителни, ерудирани, те трябва да имат професионализация в съответните сфери. И най-вече трябва да има един реинженеринг на службите. Защото имаме много бели петна, които службите не покриват. И през тези бели петна прониква чуждо влияние. Това е много дълга тема. Предлагам ти някой път да седнем и да поговорим конкретно. Със сигурност, да. Със сигурност ще изгледам този епизод и основните... Законите. Да. Реинженеринг на службите. И най-вече професионализация на тяхното управление. Реинженеринг и професионализация. Да. Не може ръководител на службата да се назначава без кариера, която да е
предвидима, без да има необходимия професионален опит, без да има. Защото вижте, от едно ниво нагоре тези фигури са политически, те влияят на политиката на държавата пряко, с действието и бездействието си. Да, така И е, за да. това, това тези хора трябва да бъдат избирани от Народното събрание чрез много тежък, много тежко събеседване и доказване на своите способности. Отново пример за И от Америка може другата да бъде страна, дадена и техния конгрес. всички държави е така. Не е само в Конгреса на Съединените щати. Всички държави е така. Само България не е така. Само България Добре. ние смятаме, че един скалпел, каквито са службите, с него може да забиваме пирони и да си режеме слонина. Не става. Това е инструмент, който е много фин. И ако той не Или да, работи... да завинтваме с острия връх на скапа, да завинтваме винчета, нали? Също така. Точно така. Този инструмент пряко, ако не работи, застрашава конституционно установения ред. Добре, добре. Ще го изгледам със сигурност този епизод, именно заради тези 3-4 пункта отклонения, които умишлено не поехме по тях. Казвате доктринална основа на службите. Ясно е, нали, процедурата по изслушване на назначението от парламента. Аз приветствам тази идея, харесва ми в своята същност. Реализацията и конкретните и така характеристики на измерения, граници, рамки е въпрос наистина на политическо действие. Но доктриналната основа за службите, кой я задава във вашата система на мислене по тази тема? Давам пример. Намери учебник, що е това разузнаване. Или намери учебник, що е това контрразузнаване. Или намери учебник в българската действителност, какво е това защита на конституционно установения ред. Такива Не знам дали документи има такива няма. книги. Да. Няма, аз ти казвам, нали? Аз знам, няма. Тоест и политици, и служби, и всички останали, които са ангажирани с този процес, интерпретират тази дейност през собствените си представи за тях. А това е една от най-важните държавни дейности. Тя трябва да има много ясно разписан на рамка, правила, цели, задачи и така нататък и така нататък. Добре, да приключим тук разговора, за да оставим възможност наистина да го продължим по-натам, когато се оговорим по някоя от тези странични улици, които в момента избегнахме съвсем съзнателно, за да държим разговор все пак в рамките на това, което се опитах да му задам, а именно службите, влиянието и героите с прякори, героите от прехода. Доцент Милен Иванов, катедра наказателно-правни науки и сигурност на юридическия факултет на Русинския университет Ангел Кънчев в контракоментар по всичките тези теми. Благодаря ви много за това участие, беше изключително интересно за мен да чуя вашето мнение, дори да така си позволих лукса да оспоря някои от вашите тези, именно за да стане по-интересен и по-пълен разказа за това как вие виждате националната сигурност. Благодаря ви много за това участие. И аз благодаря. До скоро, до скоро. Това беше крайната част на днешната, втората част на днешния епизод на Контракоментар с Милен Иванов, експерт по национална сигурност, вътрешен ред, наказателно-правните въпроси, обсъдихме и тези неща. Сложна тема или по-скоро сложен букет от много комплицирани теми, хората с прякорите, убити или живи, върнали се или не. И ясно така си давам сметка, че е трудно в рамките на час, час и 15 минути разговор да бъдат обхванати всичките тези теми, но ми се струва, че сложихме добра основа за разговор от тук нататък по тези въпроси, не само с доцент Иванов, но и с други хора, експерти в тази тема, както проче със сигурност знаете, че се е случвало в контракоментар до сега и преди това. Темата за националната сигурност, темата за чуждо влияние, враждебно влияние у нас, намесата в политическия ни живот, намесата в икономическия ни живот, намесата в обществените взаимоотношения, тези информационно-психологически операции, за които стана дума в разговора. Това са неща, които със сигурност коментираме в контракоментар с моите събеседници и ще продължим да го правим. Аз ви благодаря за това, че бяхте заедно с мен и с моите гости тази вечер.
Приключваме за днес, ще се видим утре с поредния епизод на Контракоментар по поредната важна обществено значима тема. Вижте рекламния спот на моите приятели и рекламодатели от културния център Г8, място за независимо европейско художествено кино. Обърнете внимание на кинофестивала ОКО, документално кино, украинско документално кино. Таня Станева, един от гостите в Контракоментар, редовните, е организатор на този фестивал. Изберете си някой филм от програмата на културния център Г8 и със сигурност няма да съжалявате за един или два часа прекарани в залите, киносалоните на културния център Г8. Ето ги Г8 и веднага след това започваме, по-скоро приключваме днешният епизод на Контракоментар. Г8. Това бяха Г8, а с това приключва и днешния епизод на Контракоментар. Още неж ви благодаря за това, че бяхме заедно. Ще се видим утре с поредният епизод. Пожелавам ви всичко най-добро. Лека вечер и късмет!